четирима силни претенденти. Един напуска битката за голямата победа. Изборът отново е във вашите ръце. Big Brother Live започва сега! Благодарим, благодарим. Добър вечер, дами и господа. Най-гледаното шоу, легендата Big Brother продължава. И тази вечер битката ще бъде по-завързана от всякога. Сблъсъците по-жестоки дори от тези пред надвис нощи. А изборът ви по-драматичен и със сигурност по-непредвидим. Четирима вице-квартиранти са застрашени от изгонване тук при нас. На масата са четири от основните карти в тестото на Big Brother. Три огнени дами и един поп с кубе. Ернестина Шинова, Кичка Бодурова, Катрин Бачева и Иво Танев. Вие трябва да изиграете картите тази вечер. И днес обаче един от тях ще изтегли своята щастлива карта. Внимание, и ще се спаси от елиминациите. За първи път Big Brother организира битката на номинираните. Един сложен тест за четиримата застрашени, след който един от тях ще бъде изваден от списъка за елиминации и ще може да си отдъхне. Ще отърве кожата още тази вечер пред очите ви. Разбира се, с наближаването на финала и стесняването на VIP кръга на нашите съквартиранти не им остава много време за отдих. По-голямата част от дните им са заети с планове за победа, разбира се. Малко остава до финала. Номинираните всъщност имат най-малко време, затова се вземат в ръце и започват една тиха битка за зрителската любов. Иво Танев също поде такава битка, доколкото нещо подхванато от него може да бъде тихо. Разбира се, за целта гръмогласният шоумен използва най-силния си коз, който държи в ръцете си. Кухнята. А какви са козовете на Ерна, която държи във войната си срещу Люси? Ще видим след малко. Ден 39. 18 часа и 50 минути. Само час след като разбраха резултатите от вота в къщата, номинираните започват своя поход към зрителската любов. Иво Танев се развихри в кухнята и приготви от старо тесто мекици за чудо и приказ. За нещастие обаче, трябваше да си подели комплиментите с помощник готвача Гъмов. А, много удобен! Иво замеси цялата тая магария. Поезия. Аз поех, как се казва, красотата да ги пръжа. За този човек замеси цялата тая история. Поръгал. Комплиментите на съквартирантите обаче вече не са достатъчни на Иво Танев. Все по-често той се чувства недооценен от останалите и е принуден да самоизтъква жертвите, които му коства постът, за който самият той води ожесточена битка. Много е вкусно, много е вкусно. Еди, ти чули сега какво беше? Кукуряците. Само ти каза, брат. Аз умеси всичко да преси гъмов, да ми помогне човека, наистина ми помогне. И почва, браво, гъмов. Гъмов вик, ние голямата го направихме. И с човека къде е? Виж за какво става въпрос? Защото гъмов е пич. Разбрали ме се? Е, за това ти говоря. Те представи си няма такъв труд, докато ги готвиш на всичките. Дреш да направиш всичко да си. И домиеш съдове. Пет човека да храниш ти 12 човека. И домиеш съдове. Това е един месец. Имаш 40 дни. Ви че загинем без тебе, аз не знам. А, не. Глупости. Глупости. Не ми пипа въобще да ти кажа, че е това сърце. Там е урока за хората. Трябва си много полезни и верни заключения. Просто исках... Аз исках да ги науча по този начин да бъдем. На гъмов му казвам, вместо е сега точно в тази оскъдица, в момента да сме задружни, да си правим майтапа, сядане, да се радваме, каквото има да хапнем, разбираш? Но да го правим разумно, да го правим съобразително, а не да се цупиме за най-елементарните неща. Е, това исках да ме постигна. Но е пълно с глупаци, които се назовава VIP. VIP задници.
Поведението на шоумена и неговата обсесия към кухнята стават все по-странни за останалите съквартиранти, а образът му се превръща в благодатна почва за актьорските импровизации на Гъмов. Аз мисля, че Иво е за изследвания вече. Мисля. Но за мен вече доста е луч. Изнервил се, да. Да. Изнервил се, Ярко. Той виж, че... Се пак нещо! Аз не мога по-нато. Малко, да. И отношението му със Светло абсолютно биполярни, разбираш? Да. Там е друг. Не. Гледай къде на джапала, казах да не си минава. Мръдни, се е много говорена. Дай-ка напри. И защото така? А, друг път се правил, днес колко вкусно. Гледай тая, гледай. Казах да не джапа тук, гледай къде на джапала. Мръдни мъсно. Се е много говорена. Дази ме откачи, наистина. Сега ще ти направя, много вкусно ще станеш, видиш? Сега ще стане, ще стане, много е вкусно. Ууу, да покрят дъно всичко. Какво ти направиш, всичко изяжда? Много страшно. Защо му прещаха ключето горе и изгоря някаква интегрална схема. Пуш! Аз съм тогава 60 кила. Ма не отива. 60 кила и защо? Ще си гледа точно 45 тук. Не. Парам вас. Ай, ако го направиш, ева. 45 тук излиза. Кво искаш? Кво ткаеш? Кажи, прошуто ще ти купа. Айде, става. Добре. Не, бахор. Бахор, окей, има вот супер домашен бахор. Айде. На вас, айде. Айде. Колко кило бахор? 40. А, колкото е толкова? Колко беше кило бахор? Две, ако искаш 2 кило. Айде, кило. Кило бахор. Айде. А за теб? Вижте какво пише. Кило бахор. Айде. Кило бахор. Става. Айде. Айде. Хванахме. Ето е вас. Ден 40. 9 часа и 34 минути. Ернестина е единият от застрашените съквартиранти тази седмица. Тя се изправя за първи път в битка за оставане в къщата. Известна със своето развито чувство за справедливост, актрисата е дълбоко засегната от думите на Люси, с които той аргументира своята номинация. Това, заради което я номинираме на следващия ден, излизането на Луна от след като каза, че си я махнала, кай не разбрахме, нали, но каза, че си я махнала косата. Ернестина беше първата, след като се оговорихме да не ѝ говориме, да ни обръщаме внимание, тя беше първата, която отиде, подаде ѝ ръка и я прегърна. Аз бях щастното цялото това нещо. Ами ще сега предаде всички. По някакъв начин. След думите на Люси, Ернестина е готова да свали своята маска на деликатен и миролюбив съквартирант. От този момент нататък тя приема за своя лична кауза да извади на показ истинската природа на режисьора. Можеш ли да ми кажеш защо съм предателка? Защо казваш на 1 милион българи, че съм предателка? Как го казваш? Аз не го чух. Аз не чух. Това беше финала на номинацията, пич. Да. Аз всичко мога да глътна. Да, каза, но какво аз... Той за това как се обоснова? Аз като съм прегърнала Луна за единствения човешки жест, който тя направи за целия си престой тук, който аз не мога да наоценя, и го оцених абсолютно спонтанно, както и ти, както и Джино и така нататък. Затова аз съм предателка. Предала съм кого? Той се прави на морален, разбираш. Аз съм предателката, а той е някакъв супер як... Чрез вадене на нож на умряло куче. Чрез Луна да си пише тук, да събира някакви дивиденти. Той е наистина опасен играч. Коварен. Това е подло, това е мръсно, това е интригантско. И е хванал Джино за носа, в момента е Джино като кученце. Да, в момента обработва кове Джино зрехи. А Джино е толкова чисто момче, то не разбира за какво става. Поредният, който го кове. Аз също съм много разочарован от него, въпреки че... Тук последното това с целувките, което го направи също много тарикатски да ме спечели и нас. Люси има следното предизвикателство към вас. Знам, че много се обичате. Бихте ли се целунали? След това и тази история ми беше неудобно. Но въпреки всичко, ще да е много пошло от тази страна, пак кичка да манира. Не, тя се мъчи да се държи добре, не знам дали забелязваш. Аз така го казах. Нямам правилно? Виждам, че си отбелязал. Да, така. Тя полага усилия. Полага, наистина. Освен това, беше супер гадно. Ай, че Джина да иде. Да, няма никакво значение. Не, да слушай. Става дума, ако аз дойде да ти кажа нещо, дори да си най-големия ми враг, дори ти да ми кажеш нещо на мене и да си най-големия враг,
Аз за теб съм или изповедник, или лекар. Аз не мога да използвам доверието ти срещу тебе. Да. Защото това е мръснишка игра. Мръснишка, да. Това е хипермръснишка игра. Мръснишка. Защото, мръсна, каквото и да е кака, тя му е казала нещо само на него. Да, да, да. Той го използва и двамата дострани. А като скива някакви хора, които според него са авторитети, моментално скачат горе, да, като на ракета носител. С вас го направи, с мене го направи, с гъм го направи. Мръсна. Само, че хипермръсна игра. Мръсна, да. Тя е позволена, но не е моята. Точно. И моята не. Дразни ме това, че ти се мъчиш да ме лъзнеш. Ти ме смяташ за глупачка. Да, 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 да. Ти ми подаряваш хавлиите си. Да, да. Ти ми разкажеш колко ти е мъчно за Ани Хуанг. Да. Ти ми казваш, маме, ти ми питаш, а на мен няма ли да ми кажеш добър ден? Да. Кажеш, а защо мен не ме обичаш? Е, това е. Ти ме смяташ за тъпа. Аз, да, не знам от трети ден. По този начин те печели. Да. Ти си позволяваш да съсипеш името на едно момиче на 25 години, дори и да е вярно. Много гнусно вещо. 1 милион българи чуха това, което той каза за, за Моника. Той по какво се лежа от като? Майка и... По какво се лежа от като? С нищо. Също. Не е особено умен. Майка и, баща и, съседите и, приятелите и, в Дупница. Не, мръснишко е. Мръсно, страшно мръснишко. Мръсно. Няма да се ще хармони. Ще го режа, където го видя. Не мога да го гледам. Обаче, въпреки всичко, все пак трябва да има някаква игра. Тук в играта. Не трябва да си такава, каквато. Ако е така навънка, си го отсвирил, аз съм го отсвирил, няма го погледна. Не, той навънка си играе игри по същия начин. Изключително мръсниче. Жалко. 9 часа и 58 минути. Иво Танев от ранни зори е на поста си в кухнята. Тази сутрин той е заменил традиционното си пеене с минутките на номинирания. Докато приготвя обяда, той е готов да опровергае обвиненията на Катрин за дебелашкия му хумор. Аз лоши неща в мене не държа. И затова вие викате хумор. Разбираш ли? Не го разбирате. Дебелашко, не дебелашко, ами сега искаш да си трябва да се правя на пунзен, да съм внимателен, любезен. И после лицемерие, маза лицемерие. Всичките моделки викате маза лицемерието и лъжата. И като чуете истината, а от този невъзпитан дебелашки хумор. А? Ама защо пак слага всички по този знаменател? Не, всичките ето и ти го казваш. Всичките манекенки, всичките, не ма знам. Ти го казваш. Има скандал. Не, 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 не. Глупости скандал. Кристина пък дава мило и драго да защити своят най-близък приятел в къщата Катрин, която също обра негативния вод на съквартирантите. Отварянето на тази тема пред Иво обаче няма да доведе до желаната реабилитация на моделката, а напротив, буквално ще я хвърли в устата на лъва. Аз да ти кажа, понеже имах възможност с нея да живея малко повече, момичето си е споделило с мене неща, които може би с други не. Да, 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 да. Успяла съм да разбере, да разбера, че е много готин човек, че е добър човек, което е много важно. И ето, аз мога аз казах, с... Абсолютно. Аз си казах, какво награждах. Аз... Но някакъв път ти... външността страшно много лъже. Знам, аз никога не се опадим на външност. Повярвай ми, вече съм много голям. Е нещо, айде да не казвам пак. Не, аз ти говоря за това, за силикони и такива неща ли? Да. Да. Значи тези неща в един момент на помрачение сте ги направили. Ти губиш от тъпотия твърде. Аз не съм го направил в такъв момент и на помрачение. Не, не, сигурно. Първо аз съм го направил на 26 години, трябваше да стана 27, това са преди няколко години. Не съм ни стартирала с силикони, нито с каквото да било. Няма въобще това нещо. Окей, ти как си решила? Но теб може би те дразни това... хората, че е масово, нали? Значи там масово си да, това... Да, има много хора, че които това ми харесва, бе. Това така... тифленското нещо, ето сега, пак ще ти кажа и тук, модели на модели. Да. Донеси сте по 2 куфара дрехи, туалети, обувки, смешни неща. Тук в една къща сме седиме. Вие се обличате като... Аз ти казвам, не, наистина беше като на магистралата. С тия обувки. Къде бе, братче, тук бе? Затова ти казвам, аз съм директен. Ама така ни прилича. Лайф, аз така искам да бъдам облична. Еми, не, е, тези неща, е тези неща. Да се накикерчите, се намажете като глама ви тук и какво като е лайф, дават един общ план и какво? Ама Иво, ти така го намираш, ама, ние с това се занимаваме и така искаме да изглеждаме, разбираш ли? Е, това ви е грешката. Ти имаш една увереност, че знаеш, че усещаш. Видя как се изложи с това усещане. И пак ти казвам... Мислиш, че съм била абсолютно уверена. Значи ти си била уверена. Значи това беше излагация. Второ ти... Трябва, знам, а трябва да бъда стане, как? Онова ще стане. Кое ще стане? Ама давай конкретни примери. Ти усещаш. Виж, аз не съм дължен да помня нещата. Не, не. Говори с конкретика. Когато се говори, се говори с конкретика. Не това, онова. Така това, онова са хвърлени думи от това. Чакай се, аз не съм... Браво. Тук не си правил отчетност какво, що си записва.
Аз мога да впечатление е такова. За всеки един. Помни? Значи това помисли както искаш, аз не си товара. Когато ми обръщаш към мен и има някаква конкретика, тогава бих ти говорил, да, Иво, тук си прав или не си прав. Какво ти кажа? Безмислено е да спорим, няма, да говорим глупости. Точно, защото няма какво да ми кажеш. Точно това е, че няма какво да ми кажеш. Еми, добре, дека ти имате, слушам, за това съм тук. Ето, почваш да яжеш. Не, аз никога не се заяждам. Това не е моя черта. Не, напротив. Не, не. Напротив, мило. Искам да ти кажа, че... Голяма грешка сега да се заяждам. Не ми е в речника. Това на някои други хора съм го оставила тук. Не, вкарай в твоите филми, твоите ваши там интрижки и шушукания. Не искам да ви излъжа. Не, не, тебе е по-голям интриган. Филми, интриги, да, те моля. Много те моля. Интрижки. Излишно да го кажа, защото е смешно в момента. Интрижки и шушукания правиха други хора, но не и аз. Да, да. Не. Така си мислиш. Това ти кажа? Не, си мисля, съм убедена. Добре, бе, окей, бе. Живей спокойно, няма никакъв проблем. Но аз съм много спокоен. Ти си ми най-малкият проблем. Знам. Затова не го прави, не се прави голям проблем при мен. Ти си малък проблем и не се прави голям проблем. Часа и 34 минути. С наближаването на финала, конкуренцията между звездите в къщата се увеличава. И докато за едни интригите са форма на стратегия, за други разобличаването на нечестна игра е цел номер едно под покрива. След като намери съмишленик в лицето на Здравко, Ернестина продължава своята акция срещу Люси. Ерна, извинявай за слоша да ти казах, защото бях заспала. И ви си говорихте така по-височко. Извинявай. Няма нищо. Извинявай. А по-хубаво да ти кажа, нали, така, колкото да бях беше развълнувана. По... Да. От какво бе? От това, че докато ние се държим като плъхове в буркан, други хора си играят играта много точно. И ти не го забелязваш, въпреки че ти го казах. Да, разбираме какво. Да. Ти не го забелязваш. Ти искаш ли това нещо да стигне до финал? Кое? Това дебелото нещо да стигне до финал. Искаш ли? Честно казано, не знам, не съм мислила. В смисъл... Ма не виждаш, мен не е все едно. Не виждаш ли каква игра играе, бе, Кичи? Как ти повтарям? Ако дойдеш и ми кажеш своя тайна, дори да не мога да те гледам, дори да си най-големия ми враг, аз няма да кажа на никой друг. А не на 1 милион бъл. Не, то по принцип аз в смисъл... Ти си я казала на него. Мен не ми пук, защото аз не му е казала. А ти не прозираш елементарна игра. Жалка. Някакъв местен селски Макиавели, който се опитва да ни върти така. Той знаеше, че ще има 2 номинации в Катерина Кристина. И добави трета. Знаеше. Мислиш? Разбира се. Първодисният конфликт, който съм имала в тази къща с Катерин. Второ, те са си приятели. Не, аз не съм ги виждала да си говорят, а? Или ти си ги виждам, не знам. Дали аз седа много настрани, ти го виждаш. И въпреки всичко, пак съм виновна, дали... пак не, съм лоша. Не, не, той прави. Ти не си ги проследила. Ти не се интересуваш от тези неща. Не се интересувам, наистина. Няма аз не играя игра, разбираш ли? Аз също. Аз това казах, аз идвам тук да имам настроение, да, нали, случват се съвсем различни неща от това, което съм очаквала, но аз игра не играя. Човек, който най-много те натопи, човек, който най-много те предаде. И това животно не е светло. Дами и господа, със сигурност Ерна срещу Люси ще има продължение. Този епизод стига наистина до оцелее днес. Дали това ще се случи, както и отговор на още много въпроси, ще обсъдим днес с нашите специални гости. Аплодисменти за нашата звездна компания. Най-обсъжданата жена влизала някога в най-обсъжданата къща. Българската мечта Жени Кълканджиева. Изглеждаш брилянтно. Модела за подражание Мис България, Мисис Русия и Мис Амбиция с покритие. Прекрасна Антония Петрова Берлин. Тони и ти Къртиш. PR номер 1 в България, притежател на конкурса Бизнес дама на годината и джентълмен от световна класа. Незаменимия лорд Евгений Минчев с шапка и с чанта. И последно не по важност и разбира се по тежест,
големият артист и голям приятел на Big Brother по семейна линия, Иван Ласкин. Разбира се, след малко към нас може да се присъедини и Волен, но това не е нещо, което може да предвидим в момента. На война като на война. Уважаеми коментатори, да започваме. Всеки един от номинираните, видяхме ги, да има стратегия, да ходи, да обикаля, да бъде откровен, както беше Иво Танев. Ернестина прави някакви свои походи. Евгений, как ти се вижда всичко това? Печелившо ли е в момента? Откровения Таневи, които видяхме преди малко, ми напомнят много на предизборната кампания, която всъщност приключи вчера по някакъв начин, обаче описана в томовете на Чудомир. Там ми е малко Ганкиното кафене. Думам ти дъще, сещай се кички. Думам ти дъще, махай се Катрин Вачева. Докато си речеше... Готварски манталитет, приложен между две шепи лук и 350 грама ориз. Аз съм изненадан, че виждам в лицето на Иво Танев един човек с такова дребнаво поведение. Навън всъщност той се показва интересен актьор, добър приятел, а вътре какво има да запази? Той няма да стане пръв, вероятно, защото народа не би избрал един такъв образ, който да олицетворява... На мен ми импонира с това, че е откровен. Казва го в очите. Не откровен. Ами не, не мисля. Това са подбрани откровения. Това са много подбрани откровения. Слабите. Така е. Това е по-лесно. Обикновено всички не искаме да слабите набързо и след това с големите, което не е много мъжко, по-разсъдливо и така. Така, добре, добре. Въпросът е, че не може един човек, който прави нещо и дава нещо, без никой да го моли, той го прави, постоянно да се оплаква, че не е забелязан. Е, самата фраза, ти си един малък проблем за мен, Катрин, нали? Това е принизяване, естествено. Да. Това е принизяване. За него, неговата стратегия е да привлече хората, които не харесват всички тези напудрени момичета. Сега, стратегията на Ернестина. Стратегията на Ернестина. Така. Това аз може, обаче не е удобно. То не е удобно. Така, Тони, твоето мнение? Ами не само Ернестина. Ернестина е човек с много силно развито чувство за справедливост, много силно его и достоинство в хубавия смисъл на думата. Обидена ли? Обидена е, разбира се. Тя каза и защо в пряк текст. Тя е пълната противоположност на Люси, който още в визитката си заяви, че обича интригата и чисто по режисьорски начин, с така тънката интрига, се опитват и двамата да привличат, само че всеки със собствения си похват, в собствения си лагер. Ние видяхме, да, беше поздравко и и се опитват да привлекат хора към себе си. Последователна ли е тя в това нещо? Последователна е, да. Тя е една от така фаворитките, от симпатичните хора в къщата и вътре, извън нея. Просто защото е много открита. Тя, наистина при нея има един разрив в това чувство нейно за справедливост. Тя не може да допусне, че хората се държат така, както се държи Люси. И дори в това начина, по който така го квалифицира, си личи нейната лична неприязан, която е много, много категорична. Иване, тактика ли е на Ернестина да отстрани Люси от шоуто? Значи, и съответно негова да я махне нея. Не, не мисля така. Аз се подразих много от това определение. Не искам конкретно да казвам точно за какво става въпрос. Онова... Относно външния вид. Онова... Значи, аз много бързо мога да кажа, че Евгений с тези очила срещу мен е прилича на някой, който ще ме застреля с двуцепка. Че... Жени прилича на бежанец и че червилото е като чули току-що изяват суров черен дроб. А аз приличам на нещо средно между Мито Пищова и Кашалот. Ти към Пищова вървиш, да. Ей, искам да кажа... 3 секунди за Ернестина. Значи Ернестина е много добър играч. Много... Очакваш ли така да избухне? Ще избухне. Епитети от рода на... Може би трябваше да се сдържи малко. Подло, мръсно, човече... Не мога да коментирам. Ама те се чувстват в къща си. Ние всички това забравяме. Тези хора са в къщата си. Те няма къде да изразходят тези емоции. Затова аз заставам за Ернестина и за всички, които искат да кажат нещо. То тя го мисли това, но тя го мисли в този момент в тази къща. Тя няма къде да живее. Дами и господа, след паузата продължаваме с атмосферата в къщата в навечерието на елиминациите. Лагерите на номинираните започват да си разменят удари под кръста, тихомълком в уюта на техните щабове, а Люси в ролята си
на придворния вестоносец ще се погрижи нищо да не остане скрито покрито. Очаква ни и първата битка на номинираните, която ще промени драстично хода на елиминациите тази вечер. Един от застрашените ще се спаси и кръгът на номинираните ще се стесни до трима. Затова останете с нас! Живо сме от най-горещата точка в България. Нашият грандиозен реалити експеримент продължава. Обстановката в къщата преди елиминацията е като пред избори. Номинираните оформят лагер и щателно анализират образа на противниците. На фона на масовото разделение Люси за пореден път ще изпъкне като ловък, самостоятелен играч, който умее да използва всеки възникнал конфликт в полза на своята собствена игра. Вижте! 19:37. Ернестина продължава своята тиха война срещу Люси. След като веднъж вече актрисата му каза в очите, че е интригант, сега новата и тактика срещу него е спазване на пълна дистанция. Какво е да знаеш, не искам увялност. Колко? Какво не искаш? За Люси. Какво не искаш? Некаква такава смешна лоялност. Не е нужда да взема страна. Аз? Да. Спокойно. Мен има вече хора, които не разговарят с мен. Подминават мен. Вау! Вау! Аз не мога да го разбера това нещо. Говориш с някой, говорите и казвате, няма да се сърдим. Не, няма да се сърдим. И след номинацията. Добре, да. Ернестина вече три пъти ме номинира и аз си говоря с нея съвсем нормално. Да, ама тя... Тя ми е обидена много. Да, ама я е цъкни нея. Това е малко... Много ми е обидена. Тя каза, че не правиш ферплети. За кое да играя нечестно, не мога да разбера. Да, се знам. В смисъл за нея ще е честно, ако никой не е номинира. И всички се мазниме и таковаме. Това ще е честно за нея. Той има право на тази игра. Това си влиза в правилата без никакъв проблем. Само, че няма право да ми към маме. И да ми дава кирливите си хавли и да ми се мазни на филия. Лъзгав е. Лъзгав. Много лъзгава гад. Реално. Той се мъчи да ме елиминира, развиеш и как направи с Моника и с Диана. Знае ли къде е тръгнал? Ли си спомниш първият 22? Тръгна си нагоре по лайняната река без гребла, синко. В същото време лагерът на Кичка стяга своите редици. И ако в къщата смятат Люси за хлъзгав играч, то Джино е идеалният партньор. Кичка вече неведнъж загуби неговата лоялност, но опитите й да си върне подкрепата му продължават. Смисъл е баси. Има ли нужда да се сърдиме и да таковаме? Трябва да има номинации. Не може да няма номинации. Следващия път стане още по-трудно. А, сега да се сърда на Джино. Глупости. Това е играта в крайна сметка. Разбира се. Оставаме и се борим. Аз винаги съм... си те обичала. Тук... Дали ще ме номинираш или не. Аз мисля, че моето тук мнение... губещи няма. Накрая не взимаш половина на евро. Но ми става болно, когато някой използва на Иво... лъжи. Чакай да си скажеш. И, ама аз се опрях, почнал и ти ме прекъсна. Пусни на жена. Ева на Иво, защото... Ей, хора, бъдете кавалери. Единственият кавалер, който е бил тук, и той малко се промени, защото започна да дружи с тях, това е Джино. Зле ти влияят, зле. Не, бе, не ми, аз... Ама моля ти се, ти се промени много. Аз съм си кавалер винаги. Всеки иска да се изкаже и всеки иска да такова. Кажи, Кичи, какво казваш? Кажи. Не, нека той да се изкажеш. Да, забравяй. Искам да те питам нещо. Гъмов известен артист ли е? Тоест, знаят ли го хората? Първото, което Гъмов е куклен актьор. Той не е, въпреки че те го викат и като... Добре, той кукловод, разбрах. Питам те за друго нещо. А, Люси, примерно, отивам в Бургас. И питам някой в ресторант, мои приятели, питам, познавате ли Станимир Гъмов артист? Какво ще кажат? Познавате ли? Не. Някой може да го знае, за мен не го знаят. Хора различни. Така мисля аз. Това са хора различни. Абсолютно. Това са хора различни. Аз така има... мисля. Са, примерно, ако отидеш... Самочувствието му е доста ти, ако отидеш голямо. И попиташ, примерно, Моника не е била тук, и я попиташ, знаеш ли кой, той тя няма да знае. Затова ти казвам, че... Всичко зависи от хората, кой, от какво не, се интересува. Не, имаш и артисти, които нямат предавания, добре, не са имали предавания има... и така нататък, да. Но хората ги знаят. Да. Аз също, където не ходя на театър и ние не съм ги гледал предавания, като артисти ги знам. Това питам. Аз го знам. Дали от известните артисти български, млади артисти? И то от много години. Той не е млад, той е 40 години. Той нищо, че е куклен актьор, той участва в много филми, в филми участва.
И... Кой, Гъмича ли? Ето само е това лято е снимал, доколкото Гъмича. Знам това филма. Зависи какви роли си снимал. Главна роля снимал ли е някъде? Аз разбрах, че е някакъв много смешен такъв комик влиза, ама да. Не знае кой. Е, тази година е снимал два филма. Ама той може да е снимал два филма, но ако е някаква второстепенна роля, пак няма да го знае. Това те питам, аз не знам. Искам да знам какво... Аз не съм ги гледал двата филма, просто знам, че е участвал. Двата филма, бе, човек. Познават ли го хората? Ето, аз се питам. Не, тя каза за първи път. Аз съм два филма и аз съм с няколко реплики. Ама не мога да ти кажа хората. Аз лично го знам. И ти го знаеш, ти си бил със студент с него. Ти може да си го знаеш. Те, значи не ме питаш. Не питаш точно човек тогава. Питай някой друг. Не бе, питам те просто дали знаеш в България да е известно име като актьор. Това те питам. Знам, защото от малък съм учил с него. 4 години сме живяли съседи. И другото, което е, аз съм го гледал в телевизията от сума време. Само питам, защото аз нямам представа, разбираш. Питаш не точният човек, това ти казвам. Да, защото ти знаеш. Просто исках, защото така толкова голямо самочувствие, аджиба. Виж, аз Ернестина също не съм я гледала като артист. Аз съм гледала филм с Ернестина. Слабаков, един филм, де не знам колко е правила, но един филм съм гледал. Главна роля. Нали това питаш ти? Говориме за знаеш ли го или не. Аз не съм гледала нейни неща. Знам на кого е съпруга. Да, и аз знам на кого е съпруга по-скоро. Да. Знам. Знам я. Е така, да се изразим. Да, да, знам да. Я. Да, както и аз. Просто, но него аз не го знам. Да. Това е. Знам много други актьори, но този не го знам. Това е. Просто наистина не го знам. 21 часа и 27 минути. Мъжете са се отделили в градината и тяхната тема на разговор е новосформирания женски лагер. А соловият играч Люси се оказва да е участник и в тази беседа. Аз пък откакто влязоха тия двете не съм окей. Кристина и... Да, пич, наистина. Не ги усещаш. Не. Наистина? Да. Аз също... Може би първите две седмици, защото бях много силни, някакси си... Аз също. Да, спойка си направихме. Да, няма. Те се появиха и така и не положиха усилия да се внедрят. Не положиха усилия, пич. Номинираха и двете. Аз положих усилия да внедрят Криси, ама тя нещо не стана. Като изляза, ще кажа на всички мои фенове да гостуват само единствено за Писи. Да. Добре. Защото тя е моя победител. Да. Душичката. И пригала. Сега ти мога да останеш спокойно. Нямам хранеш. Е. Ако не изляза, това си не ще изляза другата. Жените, вижте, те се връзват по двойки, но жените са... Не, че те с това им казах, че те не покушат, но не с ним казах аз. Те са си една двойка и са постоянно си. Аз с нощи... Колко кърско от гнездоста викам, че... Зали му не? Да. Кога? Не искам като си говорим. Ти двете си говориш, точно това. Тя нали с мене се заяжеше, искаше да давам аргументи, защо не съм е харесвал. Кажи ми кое е, че такава, кажи ми кое е, викам ви. Ма тя като не знае кое е думата аргументи. Ма кажи ми, я викам, не се замисля за нима. Ето вих, че нямаш никакви аргументи да бъде. Аргументи. Тя си мисли, че това е нещо съвсем друго аргумент. Аз викам, просто не си, не мога, не мога. Тя го бърка с кашкавал. Някакво смента нещо. Някакво аргумент. Казах, викам ви двете тия клюкарски неща да ги прете. Не е нормално. Как клюкари ме? Викаме, вижте се отстраних, аз ви казвам. Бе, Маня, тя въобще не харесва. Катрин, днеска питаха за тебе и то ги нахрани веднага. Ма аз не го за тебе, аз не го не го таковам. Питаме една от тях. Добре, а Гъмов известен актьор е? Викам, вижте, викам за мен Гъмов много известен. После там другото им вика, да, ама той като актьор не е известен, той нали е кукля. Викам, бе, куклен. Викам, какво значи куклен, бе? Викам, знаеш колко големи куклени актьори са, много по-големи актьори, отколкото това. И по едно време, добре, ама той известен, викам, вижте, питате грешния човек. За мен той е много известен. Вика, филми има ли? Той вика, да, има. Вика, не той сам, викаме, това лято е снимал два филма. Ма и аз съм била във филм. И аз имам едно изречение. Едната от тях каза, ма то да снимаш във филм, нали? Викам, не знам дали играе главната роля. Ниски топки. След отеглянето на Гъмов, Люси плавно отклонява темата към Ернестина и своята работеща тактика за отстраняване на врагове в къщата. Имало е двама човека, тука, които са ме обидили тук. Също са трима, едната е светлито, но пак към се следи. Двама човека, тези двамата аз направих всичко възможно да ги изкарам. И съм ги изкарал. Аз ти казвам, че аз човека, който прекратих абсолютно всякакви отношения и смятам и извън къщата, да нямам никакви, въпреки че имаме общи приятели, се оказва.
да нямам никакви отношения, съм кичка, кичка водора. Значи, това е... Развали си ти отношението. Не, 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 аз не желая да имам с нея нищо. Ама не, ти си... Аз не искам, аз имам хора, които... Не искам, значи, не, от нея ми идва някаква жлъчна негативна енергия. Пак казвам, за мен тя е изключително коварен и лош човек. Всеки някаква роля е подфанал. В смисъл, кичка в началото ме ми струваше, че искаше да бъде малкото майка на това. Тя може би затова искаше и ми храната, така, майка. Каква майка и така нататък. Ти обаче не... Толкова фалшив и гаден човек, майка ще ни. Каква там майка ви? Каква майка ще ни бъде, бе? Тя е толкова фалшива човек, тя е излъгала толкова почитатели, тя е толкова лицемерна. Моята публика, аз обичам ви сърцето, това са ведо за мен. В Ерна ти не виждаш ли такова нещо? Не. Такова хоп отива... Не, Ерна е... Не, не, не. Вчера преслава зара, тя веднага скочи и отива в... Не, Ерна е друга, друга. Не, съвсем друга енергия Ерна. 11 минути след полунощ. Откровенията и разнообразието от аргументи в последните номинации извадиха на повърхността истинските взаимоотношения между съквартирантите. Кристина използва като причина външния вид на Ернестина, за да я номинира. С ловкостта на въжеиграч, известната със своята балансираност певица, намира начин да понесе набързо своите извинения. Никога не бих обидила човек на външен вид, който особено аз казвам колко те харесвам и как искам повече да виждам с направена коса. Нищо общо няма за облекло или нещо друго, разбираш ли? И той излезе в някакъв супер гадно, направо се чувствам отвратително. Ерне, много те харесвам, много си красива. Не, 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 не. И това, ма, което... Първо аз ходя като пълен зомби. Не, точно това самата на тебе щях да ти казвам. Искам да се срестваш, защото ти е толкова готина косата и като такова. И това е единственото нещо, което, нали, като някаква такава приятелска. Нищо общо, ни с дрехи, ни с други неща. Толкова тъпо излезе някой път, толкова съм проста, не мога да си изкажа. И адски ме е яд, честно. Заклевам се, искам... Не ме интересува как ще излезе. Ставам, нека да ставам смешна, защото просто наистина е отвратително. Със своите действия обаче, Кристина е на път да си навлече гнева на своя партньор по легло и отбор. Минути по-късно, нейният акт на откровенност и добронамереност бе порицан от Катрин, която е един от основните опоненти на Ернестина в къщата. Войни в къщата на Ви, брадър, дами и господа. Жени, започваме с теб. Люси, така не знам точно дума да е цветарка, но може би така обикаля като Щирлиц, нали? Понеже са тихи войни и при немците, и при руснаците. Плете! Видяхме го и при мъжете, и при жените. Най-добрият стратег, или?
Ами не, не може най-добрия стратег по простата причина, че има интелигентни хора, които го виждат това. Има хора, на които не им харесват интригите. Освен това, Люси в цялата си стратегия на финала си изпусна и каза, които съм пожелал, съм ги извадил, което означава, че играе подмолно. Не играе добре. Въпреки че. Това е част от стратегията. Въпреки, или за че би трябвало да уважаваме играта, но да се фукаш, че. Да се фукаш със стратегията си е много долнопробно. И това, което аз си мисля, че ако трябва да олицетворя, за мен е важно да си представя кой как изглежда, докато говори нещо. Ами докато той се фука със стратегията си, той ми прилича на Мариус Куркински, леко подпукнал, дето върти и казва тири-рам, тири-рам. Едно безсмислие. Ама държи ги в джоба на халата си. И едните и другите. Пускай им по-малко фъндът. Билците се броят на есен, нали знаем? Хората виждат, хората познават фалшивите. Независимо дали са вътре в къщата или навън, народът разпознава фалшивите хора, подмолните хора, хората, които играят нечестно. А той играе нечестно. Поне до този момент. Иване, какво се опита да направи Люси в лагера на мъжете? Така вкара интригата сериозно. Значи, той, че... Потърси атака на Ерна, но Танев го отряза. Че вкара... Да, това е така. Безспорно той я и защити Танев. Mm-hmm. Но аз бих искал да кажа нещо друго, свързано с това, кой как изглежда и Ернестина какво, как мязала на какво. Нали? Mm-hmm. Аз пък твърдя, че плеймейката изглежда на застрелено от гранатомет Кондор. Нали? Ако го оцели. Да, ако го оцели. Нали? Да. Не може да се казва... Аз съм крайно обичив на тема външност, а съм признателен на тема интелектуалност. Кой ще сбори Ернестина? Нека да е сборът. Ще видим след малко. Ще има номинационна игра. Битката на номинираните. И ще видиш кой кого ще сбори. Тони, кой кого ще сбори в стратегиите? Как се вижда Люси? Люси ми се вижда като човек, който наистина играе доста подмолно и който всъщност се опитва да бъде и в двата лагера. Докато Джино е човека, който самите лагери се опитват да придърпат то на едната страна, то на другата, Люси пък е обратното. Той иска да бъде и на двете места. Всъщност те двамата така са плаващите елементи в момента. А това, което искаше да каже Катрин, поне аз така го разчитам, е, че продължават, за съжаление, въпреки че живеем в такова време, в което казваме, има преиметки в това време, в което живеем. Защо бе? И тя се прояви като стратег. Тя каза, Криси, изчакай. Ако Ернестина излезе сега, вземи нейната роля. Ти си балансьора. Не, тя не това каза е така. Вмени го. Тя каза. Ще кажа на всичките ми фенове да гласуват за Криси. Които колко са? Аз познавам двама. Тя и аз. Браво, Минче! И във връзка с предишното видео, което гледахме за Иво Танев, нека спрем да лепим етикети. Външната красота и вътрешната са две съвсем различни понятия. Това дали полагаш усилия за външния си вид, по никакъв начин не те прави или по-малко интелигентен, или по-добра домакиня. Тя това имаше предвид. Виждаме, че Катрин полага огромни усилия да изглежда добре. Сега това дали го постига е отделен въпрос. Това е защото тя по принцип не изглежда добре. Тони. Сега, няма угодия. Няма угодия. Ернестина има прекрасни природни дадености и просто те искаха да кажат, че може би малко трябва, съвсем малко тя, неминуемо като тя. Ма вижте сега, Иво Танев казва, ох Катрин, всички вие се мажете през цялото време. Така, значи няма угодия, да. Ако се мажеш, не си добре. Точно, ако не се мажеш, пак не си добре. Петър Дънов е казал, на прост човек няма угодия. А ще успеят ли трите къта, Катрин, Криси и Кичка, да приобщат някой към себе си? Ето, опитваха, видяха този Джино. Не, Кичка ще успее винаги. Тя е като паметника Алеша в Пловдив. Не мърда, бетон. Паметника на Алеша е да бъде. Много хора искат да бутнат Алеша. Много хора искат да бутнат Кичка. Тя продължава да е в шоуто. Луна я няма даже. Но Кичка е там. И така, уважаеми зрители, задава се първия наистина титаничен сблъсък тази вечер. Битката на номинираните. Ерна, Иво, Кичка и Катрин ще премерят сили в една игра на въпроси и отговори. И преди да сте отписали Катрин, знайте, че не тя се представи най-зле този път. Кой ще триумфира и кой ще остане на елиминации? Останете с нас. Продължава в нощта на елиминациите.
Четирима са в опасност, но сега един от тях ще се спаси. За първи път битката на номинираните е една игра, в която не красотата е решаваща, а знанията и скоростта. Една игра, в която има сериозни изненади и обрати. Една игра, която побратими Бил Гейтс с Гари Каспаров. Ерна, Иво и Кичка ще се справят. На Катрин ще е трудно. Това състезание ще изпита едновременно умствените и физическите ви способности. Big Brother започва да чете конкретни факти от живота на някоя много известна личност. В момента, в който някой от номинираните се сети, той стартира по трасето. Състезателят трябва да открие снимката на човека, за когото предполага, че е верния отговор. След това да премине на слалом през наредените отстрани конуси и да залепи снимката на магнитното табло в края на трасето. Ако името, което той каже, и снимката съвпадат, състезателят печели точка. Победител в състезанието е съквартирантът, който първи успее да събере 5 точки. Окей, за мен ще бъде трудно, защото аз може би не познавам много хора. Кичка, Big Brother се е погрижил за това въпросите да бъдат добре свързани с хора, които са световно популярни личности, и Big Brother е убеден, че няма човек, който да не ги познава. Съквартиранти, залогът в тази битка е огромен. Победителят ще бъде спасен от елиминациите в понеделник. А останалите трима ще продължат да се борят за зрителския вод по време на живото предаване. Търсим жена. За нея един римокатолически кардинал се пошегувал. Клонирането е морално погрешно, но за нея може да се направи изключение. Тя е призната като една от най-красивите жени в Италия. През 1949 става втора на конкурса Мис Италия. Има двама сина, Карло и Едуардо. Катрин стигна първа, да, до финала. Катрин, кой е верният отговор? София Лорен. Абсолютно верен отговор. Няма. Първата точка София Лорен е за Катрин. Продължаваме с следващата задача. Той е български поет, писател и драматург. Пише поезия, проза, литературна критика и мемуари. Той има трима братя. Двама са генерали, а третият е политик. Живее за кратко в Румъния, където се среща с хъшове и започва да пише на патриотично-граждански теми. Работи като учител и преводач. Автор е на първият български роман. Бил е министър на народното просвещение. Името му носи морски нос на остров Ливингстън, Антарктика. Изобразена на банкнотата от 200 лева, емисия 1992. Иван Вазов. Браво, някой да търси. Ернестина, това е абсолютно верен отговор. Търси мъж. Роден е в религиозно протестантско семейство. Има 4 сестри и по-малък брат. От ранна възраст злоупотребява с алкохол и заради това твърди, че чува гласове. Запален любител на лова, риболова, бокса и екстремните преживявания. Автор на романи и кратки разкази. Работил е и като журналист. Носител на Нобелова награда за литература. Ай, известни бе. Един от най-известните му романи е вдъхновен от раздялата му с медицинска сестра. Айде, излез ми, бе! Най-известните му произведения са Старецът и морето, Острови на течението, Райската градина. Гати късмета, врач. Хемингуей! Абсолютно Хемингуей! Ернестина, това е абсолютно верен отговор. Ернестина! Втора точка за Ернестина. Класирането в момента. Ернестина с 2 точки, Катрин с 1 точка, Иво и Кичка нямат точки за момента. Търсим жена. Баща й
Първо е чиновник в полицията, а после шофьор, а майка й е сервитьорка. Семейството има 4 момичета, но 2 от тях умират от скарлатина. Когато е на 7 години, родителите й подаряват акордеон, но няма кой да я научи да свири. През 1956 година се записва да учи за медицинска сестра. През 1964 е първата и голяма изява пред публика. Тя подгрява шведската рок-певица Джейн Сверт в зала Универсиада. Лили Иванова! Кичка, това е абсолютно верен отговор. Браво! Продължаваме с следващата знаменитост. Той е политик, роден в семейство на селени. Има тежко детство по време на тоталитарния режим в своята страна. Женен е и има дъщеря на име Ирина. Носител е на Нобелова награда за мир през 1990 година. Политиката му довежда до края на студената война. Горбачов. Кичка, това е абсолютно верен отговор. Михаил Горбачов е този човек. Това е втора точка за Кичка Бодурова. Съквартиранти, резултатът до момента. Ернестина и Кичка имат по 2 точки, Катрин е с 1 точка, Иво до този момент няма спечелена точка. Търси мъж, той остава в историята като гений. Научава се да чете на 4 години. Родителите му го нарочили за музикална кариера, от която той се отказал. Когато е на 8 години, баща му подарява шахматен часовник и това предопределя кариерата му. Ернестина, това е грешен отговор. Иво, кой е твоят отговор? Това е Стив Джобс. Иво, това също е грешен отговор. Аз не знам как изглежда сега. Срочно добре. Катрин, какъв е твоят отговор? Забравих му името. Това е човек, обаче ми го забравих името, как се казва. Не мога да сетя как се казваш. Този човек се казва Бил Гейтс. Да. Но това не е верният отговор. Кичка, последен шанс да спечелиш тази точка. Каспаров? Това е абсолютно верен отговор. Гари Браво. Каспаров. Браво, Кичо. Тя е българска спортистка. Кариерата си започва с гимнастика и плуване. В 7-ми клас вече е майстор на спорта. Само толкова ли? Катрин, това е грешен отговор. Нешка! Ернестина, това е грешен отговор. Уау! Тъй, те има кофути. Айскейтинг, как се... Албена Денкова. Албена Денкова. Кичка и Иво, това е грешен отговор. Уау. Спортистката, която търсехме, е Стефка Костадинова. Бях сигурна, че сте. Ето следващият човек, когато търсим. Той е американски актьор. Работил е като театрален разпоредител и строителен надзирател. Учи в прочутото студио на Ли Страсбърг. През 1968 печели наградата на театралната гилдия в Нью-Йорк за най-добър актьор. Хайде се излез. Те видях. Първата му главна роля е на наркоман. Абсолютно. Никога не се е женил. И това го знаех. Ох.
отговори Big Brother. Абсолютно верен отговор на Кичка Бодурова. Сега го извадих. О, добре, тебе! Това беше четвъртата точка за Кичка Бодурова. Тя води с 4 точки срещу 2 на Ернестина, 1 на Катрин и нито една за Иво. Че да не се радва много. При спечелването на още една точка, Кичка Бодурова ще победи в състезанието между номинираните. Можеш още малко. Следващото име. Той е тенисист. Той е носител на шампионските титли на Уимбълдън и откритото първенство на Съединените щати за юноши. Негов треньор от малък е баща му. Започва да играе тенис на 5 години, като любимите му настилки са хард и трева. Къде те видях? Е, аз го видях, а? При мен е по-добре. Ето го, Пачино сега. Григор Димитров. Да, това е. Абсолютно уверен отговор на Катрин. Търсим жена. Името и в превод от арабски означава изящна жена. Тя е единственото дете на колумбийка и ливанец. Тя има 8 полубрата и полусестри от предишен брак на баща си. В началото на кариерата си пее само на испански, е популярна в Латинска Америка и Испания. По-късно издава и песни на английски. Абсолютно верен отговор на Кичка Бодурова. Супер. Това е Шакира. Говори Big Brother. Сепартиранти. Крайното класиране в битката на номинираните е следното. На първо място с 5 точки е Кичка Бодурова. Резултатът от битката на номинираните означава, че Кичка няма да се яви на елиминации в понеделник. Битката за останалите трима продължава. Ако не беше познана Шакира край, нямаше да пуснат тиш до Вегас. Браво. Браво, Киче. Нека един път и аз да не стягам багаж. Така е. Ти знаеш най-многото. Вътре има само един тенисист. Безспорно. Накрая, например, Шакира, никой не се сети. Да, как не. Как да знаеш, че е Шакира? Естествено, че знае. От първата дума за Шакира, веднага знаеш, че е Шакира. Видиш? Това се чувства. Някакво заблуда. Така че абсолютно заслужил. Кой колко брат и колко сестри има, забрави. Аз наистина не знам клюки за звезди и така. Клюки не ме занима. Не го знам това. Знам кой какво е играл. Аз съм мацки доволен от резултата. Що, в какъв смисъл? Значи, аз съм на номинации или сега? И трябваше да не отиваш на номинации. Защо бе здрав? А представи си, че аз искам да отида по нормалния начин да се боря. Колко е там лесно по цяло? Служам да празнувам и да изпия една чаша шампанско. За това, че за първи път няма да съм номинирана. И си го спечелих честно. Това има ванта. Аз не съм събутов, Саша. Може ли се три жени аз да се... Ево? Извинявай, това просто ще е извън мене. Трябва да някой друг да пуснат, не мене. Абе, това лесно така да кажеш. Само това мога да кажа. Да, бе, да. Вътрешното ми усещане, моето е, че искам да се номинация. Това е Господ и знае работа. Не. Това е енергия, разбираш? Не само. Не, ти да знаеш, това не има и тази право. Моето усещане, желанието ми за номинация да отиде. Що така, бе, Иво, бе? Ами, така ми се... Така ми се бори, бе, по този начин. Винаги живота ми е по трудния начин. И това ми е по трудния начин. Е, уважаеми дами и господа, имаме новина и тя е Кичка Бодурова продължава да стои като Алеша в центъра на нашата игра. Иване, честито за сравнението и губиш по точки, защото ти заложи на Ренстина. Сори, приятел. Да не се ли го заложихте на Бахор или как беше? На Бахор. Чакай малко, чакай, какво значи да заложи на Ернестина? Аз ти казах, че Кичка ще остане като Алеша един стожер, нали? И ще стои, разбира се, там. А относно... Не давай назад. Каза, че няма кой да бие Ернестина. Вижте сега, чакай, искам да кажа, че в тази игра, освен знания, имаш и доза късмет.
Значи всички тези снимки, които трябва да се изровят, да се намерят са при някой да попада. Значи тия викторини, са идеални от страна на Big Brother, поради просто причина, че до самия точки само късмет не може да докара. Една точка ще стане. Не, разбираш, това са знанията, но знанията с късмета те докарва до една хубава победа. Сега спасихме Кичка, но на мен най-интересно ми е Иво. Хайде сега да видим как се обърнаха нещата. И тези момичета, които толкова много ги критикуваше относно столици и познанията им, общата им култура, да видим сега какво се случи. Човека с нула точки. Катрин го изпревари. Каза, че искат честна борба. О, така ли? Той нарочно го направил. Това е като тези момичета, които не знаят столиците, обясняват колко добри хора са. Не знам. Направи ми впечатление маестро Минчев, лорд Минчев, извиняйте. Поведението на Здравко отиде и поздрави от явления си враг Кичка. Аз вярвам в зоди и всеки нормален човек, дори медицината, се съобразява с зодиите. Той е Козирог, те са справедливи, понякога път малко нетърпими, обаче Здравко изпълни повелята на своята зодия. Той беше пич, машкар. Освен това аз го видях отзад. Не знам как ще звучи в моите уста. Нормално се още. Той има хубава фигура, този човек. И като си представи човек, че сигурно гони 70-те, изглежда прекрасно. Така че аз свалям шапка на Здравко за това, което каза, че отиде и поздрави Кичка, която всъщност не е много голяма уста за неговата лъжица, по-скоро един черпак, пълен с катран или... Не ви ли прилича жена на педозирството? Значи викторината е много интересно нещо. Изненадани ли бяха всички в къщата, че Кичка спечели? Половината там горе, агитката, Гъмов и другите стояха... Да. Не искаха тя да печели. Значи, Кичка, това, което направи, аз много обичам набора от знания, както ти добре... Набор от късмет, обаче, тук не е. Не съм сигурен, защото... Кажи ми, абе, знаеш ли, Гарик Каспаров... Арктика и Антарктика, защо така се казват? Не знаеш. Аз предлагам сега... Защо? Защото на едното място има пингвини, а на другото няма. Мечки, Артур. Пингвини. Мечки. Нека сега Светлана и Катрин да се обединят и да обяснат на Иво колко му куцат нещата, колко му липсва общата култура, как може да знае Шакира. И ние може да мога да си имате. Добре, мога ли да дам въпрос? Наистина, мислите ли как всичко зависи от гледната? С какво толкова е важна тази победа? Освен, че Кичка остава, Кичка е прекрасен артист и допринася за Big Brother, допринася за шоуто на Big Brother. Ама утре ще има друга игра. Видяхме, че някои хора не могат да губят. Ернестина се плъзна по тъчленията и каза... Да, но Ернестина го изигра много пичко. Според мен най-загубения... Има хора, които са емоционални. Е, това е като прекъсваш Норм Минч. Има хора, които са емоционални, извинявам. И така, дами и господа, прегръщайте се. Не ни пречите. Кичка се спаси не само от заплахата на елиминации, но и от напрегнатия кръстосен разпит, който сега очаква Ернестина, Иво и Катрин. Веднага след паузата, тримата номинирани абсолютно наживо ще трябва да се изправят очи в очи с най-неудобните въпроси на своите се квартиранти. Знаете, че при нас това е традиция. Защото днес решаваме съдбата на звездите. Затова останете с нас. Комбинациите при нас предстоят. Шоуто продължава, Кичка също. Няма мърдане. Тази вечер на темпераментната прима дори не и се наложи да разчита на вашия зрителски вод, за да се спаси. Конкуренцията и обаче не се справи толкова добре в играта и сега останалите трима застрашени имат нужда от подкрепа. И подкрепленията са тук. Аплодисменти за възхитителната Мисис България Глоб. Марияна Маринова. Тя ще се застъпи за своята колежка, красавицата и приятелка Катрин. Силни овации за колегата, красавец и приятел Калин Милото Сърбанов. По прическата го познавам, че е тук за Иво Танев. И ръкопляскания за любимия режисьор на Ернестина и на цяла България Андрей Слабаков. Силна компания. Дами и господа, започваме подробният анализ с, разбира се, главния готвач на къщата, шеф Танев. Той прекрачи прага на Big Brother 2015, но по всичко личи, че за него това е едно друго шоу – кошмари в кухнята. С стратегическа цел или не, той и го сам поеруля на най-горещото място по покрива на Big Brother и всячески се опита да извлече позитивите от тази роля. Тя обаче му навлече поредица от номинации. Да видим! Без въобще да ме вижда някой права неща за всички. И не държа въобще да ми виждат хората, че ги правя. А
Аз ще ти кажа на тебе само. Аз всеки ден затварям се вътре чиста туалетната понякога. Поне 5 пъти изчистам цялата туалет. Всеки божи. Ево, и готви за всички и накрая си очервено. Аз на добра, добра воля, добро сърце, всичко. Окей, но когато усетих злоупотреба и да не се знае какво си иска, и аз да съм крив, така ли? Окей, добре, оправяйте се. Няма да правиш. Миначе няма да правя. Ма да, не се прави и не за... Иска ми се тази седмица да ми е кеф пак и да направя хляб за всички готин, да му попея, да стане готин, да си взете пръстите. You make me crazy. Аз приключих от тук нататък. Ангажимент към публиката нямам, нито към склад. Въпросът е да има благодарни хора за това нещо, защото иначе не става. Чувак ли си, бе? Кой не благодарен? Аз приключих с тази дейност, официално го обявявам. Аз ще прегледам всичко, какво има тук. Ще направя много точна сметка, така че да може ние да се разпределим нещата много разумно, да може да не усетим толкова тази липса на изобилие на продукти. Давате ли ми възможност наистина аз да се разправям с тези неща? Искам просто да направя всичко, което мога да направя за всички нас, okay, да имаме, да се справяме. Това искам да ви кажа. Благодаря ви много. Кремишите не са ядене въобще за днес. Нито пипер давам, нито оцет. Повече от 2 яйца на никой не давам. Голямо използване ли е, голямо? Ти не знаеш как да се храниш. Тук ти показваш прасешко хранене. И трудвеница не има сирене. Я тия големите ги мани тук. И върни ги обратно. Абе, остави детето бе сега за едно малко парченце, бе. Стига, бе, зивтар такъв. Тук не се ражда какво. Аз го забелязвам за всички. Бе, какво добро? Аз да не е майка на къщата тук. Седнахте, носа всичко, картофи, ябълки, глупости. Малко е тъпо да ви кажете. Такова нещо аз не понасям. Живота никога не съм понасял. Да седи като търте и да чака да го обслужват. Слушай, има хора, които като работят. Кой има заядене, ще ядем. Да, ще... знаят, че има заядене и това е. Е, няма да има заядене. Се кърва в образа на мъж. Да. Два големи имаше и едно малко мъркач. Аз взех малкото да го е взел, да и големия го няма никакъв. А че, питай Танев. Може някой да го е взел, да го е скрил. Той човек да крие. Тук 3 дена викаме няма за ехтин, да се окаже, че той го беше скрил. Дори и маслини си е скатал. Ма той е скрил шоколада ли? А къде е шоколада? Къде ги крие тия работи, брат? Той има да може да е скрил. По базата му фитнеса. Шоколада е там. Кажи честно. Сега крие по шкаф. I don't know. За All Stars набрал достава. Представете ли си, че той трябва да напусне? Напуска и имате една минута и дойде. Слушайте сега, значи, за ехтинчето е там. Там са сложил той. Тук има такова. А ето ако не сте отдолу под леглото, има той. Фидето е там. С това хамстър стои, ще го помолим да престане да крие. И знаеш какво ще направи, знаеш как се обижда. Ние всичките да се доверяваме, всичките уважаваме страшно много, но ти май нещо. Така ще бъде. Не ме харесвайте. Не ме харесвайте, бе. Окей. Том, за това нещо не ме харесвате, не ме харесвайте! Как си мълчи от един път, като запали, брат? Не бе, той готин просто на момент си прави някакви... малко някакви детски такива са. 50 годишен мъж е. Ме това вече, човек му писва, бе. Аз между това, между ония. Що направи това, що да направи? Правя това, което смета за добре аз. Като не ви, като не му харесвам, не ме харесвам. Си разплета чорапите. Боже господи! Мале! Среден пръст на всички! Аре! Те представи си няма такъв труд, докато да ги готвиш на всичките. Това е един месец. И че загинем без тебе. А, не, глупости. Ако смята, че съм прислуга, който го смята е също глупак. Понеко път пали за нищо. Да. Да. Не ме правете на лупа, моля ви се. На всички, бе, вие ме използвате жестоко тук. Това е злоупотреба, разбираш? Иве. Но ви казвам, че наистина ми писна. Моля те. Ще си котваш, ще си правя, но не искате от мене повече контрол. Моля се, ме пи. И аз ще пийте, насерете се, какво искате, колко искате. Ма имам страшни простоти, говори. Само да твърде, не само. Здрасти. Страшни. И се на маса, масата, човек. Не те се смейте, когато сте будни на някойто преди или хърка. Така на остров ли, за селската? С бутонките. За мен е... изнервил се. Е, си так, нещо. Аз не мога планета. И отношението му със света абсолютно биполярни, разбираш? Да. Отдава ти се и готвенето, и масажите. Поговориш, бе. Направи се наумна, за да може не е естествено. Иво! И като не разсъждаваш, ще те бази. Няма да се окей, то няма с кого да разсъждаваш.
Стига, бе! Той неблагодарно лайно това, бе! Аз съм го разтривал, масажирал съм го. Трепелил съм на него, то се ми си изстрана главата, бе! Разбирате ли, бе? Това е недоразумение, това е елементарна частица. Сера не го взема да в тунела на Тера там да го пуснете. Това е... На титориал се напърчил се, докато чуките напълни. Аре, майната им, бе! Тези са язвата, това са туларно обществото те, бе. Стига за подали ръка на тия елементарни частици. И вчера, и днес пак. Сланче, оп, плесне по дупето. Толички, толички. Нали той трябва да каже нещо и той нещо трябва да развика това на вас, да и той да влезе на светлината на прожектори. То е ясно. Накрая ще тегла на майна и тук е навън, къде ще свържи работа и готово. Пумпава. Барбароски. Директно изкарвам всичко веднага, нямам такива лоши мисли. В момента, който влезе нещо в мен, аз изкарвам веднага и му връщам от робота веднага, директно на човек. Аз си влязах човещината тук без стратегия. Моята стратегия е това. Но като ми се качат на главата, просто ги перкам отгоре и готово. Защото има си мярка. Като загуби мярката, всеки ще си плати сметката. Късно всеки ще си плати сметката. Дали Иво Танев няма да плати още тази вечер, дами и господа. Видяхме го в толкова много емоционални роли. Разбира се, около кухнята мие, чисти, сервира, бели картофи. Седи и в началото, и в края на хранителната верига, защото чисти туалетната. Е, това стратегическо ли го направи? Нарочно ли го направи, за да печели симпатии? Мен ми хареса нещо, което според мен би трябвало да направи впечатление на всички. Той каза, вие без мен сте закинали. И това е факт. Тоест, там той успява да поеме отговорност, да застане начело, да каже това и това и това правя аз, поема тази отговорност и започва да го прави. Само си затвори очите и видиш дали някой от всички останали, дали може да направи това, както и да го иронизираме. Дали е в началото на беригата, или в края на беригата, на хранителната берига. Така. Някой трябва да го прави. Така. Те не поемат тази отговорност, освен че хапват и им е вкусно. Те да. Са и неблагодарни. На всичкото отгоре. Менталитет ли е това? Казват, истинска свекърва в мъжки... Като мъжки дрехи. Не само това. Те го обвиняват за неща, като от сорта той се грижи, т.е. грижи се за порциона, за начинът на разпределение на тези неща, които за мен са ми доста далеч и аз също бих се чувствал доста нелепо вътре и бих търсил такъв човек като него, който да поеме отговорност, след което той, като ги разпредели и каже повече не пипайте, така той е виновен, че ни не го дава. Тоест, а защо не бяха оценени опитите му? Това е български менталитет. Защо не бяха оценени тези? Това е български менталитет. Ти колкото повече добре ни правиш, колкото повече се опитваш да работиш за тях, ти виждаш какво нещо е политиката в България. Така, в същото време го виждаме дребнав на моменти, досаден, влиза им така в пространството. Манджата. През целия сезон това вървеше като... Съгласен съм, но това в крайна сметка излезе като водеща нишка. Тази храна вътре се превърна в нещо много важно. Тоест, това е изпитание, на което всички трябва да издържат вътре. И той, пак казвам, пое отговорността това нещо да го направи. Дали е дребнав или досаден, това вече са интерпретации някой, за да скрие собствената си невъзможност или недостатъчност в такава една ситуация. Но това момче се държи достойно, играйки играта, да не забравяме все пак, че те са поставени в едни изключително любопитни ситуации, меко казано. Тоест, те са откъснати от света и всичките неврони вътре и кипят. Стратег ли е Иво в тази игра? 100%. 100%. И води юдря по слабите места на двете плеймейтки. Мариана тук защитава Катрин. Но той направо ги сипва, така да се каже. Така е, всеки един от тях иска да остане накрая. Тоест, това е логично. И когато ти имаш слаби места, нормално е те да бъдат атакувани. Част от играта е ти да не показваш своите слаби места. В крайна сметка, ако ти искаш да бъдеш играч и си застанал в това пространство между тези четири стени, единственият шанс е този. Друг начин няма. Дали хората са го харесали по начина, по който атакува Светлана? Ние видяхме, че тя не знае географията хич и той скочи така. Така е. Да, това е неговия ход. Сега, дали това е най-верният или не, ще видим. Тоест, дали всъщност той ще проработи, според мен той като ход е верен. В крайна сметка, всеки търси слабото място на другия. Така или иначе, това е играта. Струва малко странно цялата тази история с Иво, защото първо аз смея да кажа, че го познавам, работила съм с него по
така, доста ивенти. Той наистина е един изключително лъчезарен, страхотен човек. Какво те притеснява сега? Това, което мен много ме притеснява и което ми се струва странно, според мен той би следвало да бъде много по-силен играч и образа му да не е шеф в кухнята, а да е на друго място. И тази цялата... Къде го виждаш? Не знам, той толкова много се вглъби в това да бъде шеф-готвач, че започнах и аз да забравям къде точно го виждам. По-силно от това да поема отговорност. Освен това, че това е чудесно, че той е отговорност ви схранва къщата, е прекрасно. Но, аз не виждам никой друг от тях да има възможност да го направи. Не знам българска поговорка ли това, но няма незаменими хора са казали някъде някога по света. Смятам, че ако не беше има, ще да бъде някой друг. Добре, комунистическа, без значение. Забравяш, че не в къщата и те няма да дадат сандвичи и те няма никакви проблеми. Доколкото изпълнен в началото, Кичка също се бореше заедно с Тиво да бъде шеф на кухнята. Защо? Мръсник. Значи има и преди, че винаги в тази къща, откакто съществува Big Brother, най-големия проблем е кухнята. Там винаги някой отива и тръгва да се натяга да готви. Значи в случая аз смятам, че го справя много добре и не е тотален натегач. Има един, едно единствено. Не. Тия шекери, където ги крие по вазите. Ами ще ги крие или ще умрат от глад? Какво да дойде? Да даде възможност на егоизма да вземе връх. Трета световна война. Нека да се остави, да останат гладни и да видят, а не така. Той наистина много се натяга в това цялото нещо. Проблема, ако искаш, според мен е основно. Едно изречение, да? Значи той бърка изключително много с плеймейтките, защото смята, че това са тумора на обществото, както се учи. Така го каза, да. Значи тумора на обществото и тези с най-древната професия се намират в една сграда на жълтите павета и се наричат политици. Така че, ема нямаме такъв вътре. Плеймейтките са резултат. От жълтите павета, нали? Дайте не се заблуждаваме. Дами и господа, тази вечер Big Brother отново дава шанса на номинираните да защитят себе си и имената си, като отговорят на питанията на своите съквартиранти. Включваме се на живо в хола, за да чуем какви въпроси сметнаха за най-добре да зададат съквартирантите на своя кулинарен майстор Иво Танев. Говори Big Brother. Скъпи съквартиранти! Тази вечер се провеждат шестите елиминации в VIP Brother. И днес, абсолютно наживо и очи в очи със своите съквартиранти, номинираните ще бъдат изправени пред въпросите, получени на пощата на номинираните. Тази вечер пред вас и пред зрителите ще застанат Ернестина, Иво и Катрин. Първи на вашите въпроси ще отговаря Иво Танев. Иво, Big Brother иска да застанеш очи в очи със своите съквартиранти. Благодаря. Първият въпрос е отправен към теб от Преслава. Тя те пита следното. Представи си, че ние, твоите съквартиранти, сме ти измислили прякор. Какъв според теб би бил той? Черпака. Защо смяташ така? Аз си живеех в кухнята тук, така с удоволствие. Общо взето гледах да ги радвам. Някои уж ги радвах, други се правеха, че ги радвам, а отзад зад мене копаеха. Но аз съм си черпак тук. Преслава, доволна ли си от отговора, който получи от Иво току-що? Да, доволна съм. Благодаря ти, Иво. Благодаря ти много за въпрос. Преслава, ако има друг прякор, който вие сте измислили на Иво Танев, Big Brother смята, че сега е момента той да му бъде казан. Имам ли право да го кажа? Да. Да. Всъщност, не съм го измислила аз, но... Гъмче, ти не съм аз, бе. Не знам за какво става въпрос. Хайде де! Не знам. Какво се правиш сега на ти на ушите? Аз не съм го измислила. Аз обичам такива неща. Всъщност и аз навън разбрах, че... Светли, искаш ли ти да го кажеш? Хайде бе! Че ти викат плешивия петел. Че това е Бош. Това не съм аз. Не, като волейбола са ми казвали козел от кози и така нататък. Спокойно, и аз не съм с по-добра позиция. Аз нямам проблем с такива работа. Аз не мога да го измисля това. Не, плешивия петел, Бош. Гаранция. Ма не, и от вас да няма нищо лошо. Не от нас. Детето не от вас. Иво, следващия въпрос към теб идва от Кристина. Тя те пита следното. Мислиш ли, че си недооценен за всичко, което правиш от съквартирантите ти? На този въпрос ми позволете да отговоря така. Изведнъж на брега на един сезон
На брега на моето лято ти застана като птица над моя пус хоризонт. Напомняш ми на нещо. Отговорих ли ти правилно? Напомняш ми на нещо. Като птица от заминало лято. Някой. Добре. Това беше увода. Да. Да си мисля недооценен. Хората, между другото, се мислят недооценени. По-скоро недоразбран за някои в някои моменти. Да, и също време, но може би недооценен. Така е. Благодаря ти, че си откровен. Е, аз винаги съм бил откровен. За лошо или хубаво. Кристина, имаш ли нужда от да уточняваш въпрос или си доволна от отговора на Иво? Не, доволна съм. Благодаря. Беше изчерпателен. Иво, следващия въпрос е от Кичка Бодурова. Той гласи следното. Ако някога разбереш, че някакъв случайен мъж се държи с внучката ти арогантно и грубо и използва пред нея цинизми като... Тук Биг Брадър ще се извини за цитатите, които ще прочете. Да лапне розовото морковче или... Тук Кичка е написала и друг пример, който обаче Биг Брадър си позволи да цензурира. Как би се почувствал? Никога не съм употребявал розово морковче в тук, но аз разбирам какво иска да каже тя. И тук ще кажа, Гъмов, теб никога не съм те виждал нито една сцена на Бродвей. Само това искам ти кажа. Киче, сега сериозно. Сега, първо да ти кажа, ако моята внучка стане кифла, стане понякога и за смях и си го заслужила, няма да ми е приятно, ще го приема. Значи го заслужил. Това е моят отговор. Говори Биг Брадър. Иво, какво имаше предвид с обращението към Гъмов? Напомних Луна, когато каза на Джино миналия път, че никога не го е виждал в Америка никъде. Това имах предвид. Просто направих и така. Да, това си е наш вътрешно ведомствен хумор, Биг Брадър. Миналия път на точно на тези отговори Луна някъде вметна в един от отговорите си, Джино, те не са те виждали никъде в Америка. И аз така реших да се пошегувам с Гъмов, че никъде не съм го виждал нито една сцена на Бродвей. Да. Той ме разбра. Вчера си говорихме за това. Слушам, Биг Брадър. Иво, Кичка има и съвет към теб. Слушам. Който гласи следното. Запомни, червеното вино не се държи никога в хладилник. За подробности попитай Чичо Гугъл, защото много хора ще си кажат, е, гати випа. Сега, е Кличе, сладко. Аз да ти кажа честно, моето вино не го държа в хладилника, а го изваждам от мазето винаги, защото аз държа на виното. Да. И миринато от винара, който получавам от Мелник, от Митко, който аз безкрайно уважавам неговото вино, винаги ми седи в мазето и оттам си го качам с каничка. Но понеже долу ми е хладничко, искам да ми прилича като вкъщи, затова си го държах в хладилник или навън. Затова знам, скъпа, абсолютно си прави и е точно така, но аз го държа в мазето си. Благодаря, Биг Брадър. Слушам. Говори, Биг Брадър, последният въпрос към теб, Иво, идва от Люси. Той те пита следното. Защо те е срам от най-известната ти песен «100 марки»? Боже. Ако отговорът е, че не те е срам, то изпея за нас или поне кажи текста. Сега, първо да ви кажа, не ме е срам, Люси, ти го казах и го казвам пред всички. Не ме е срам. Аз просто не можех да тогава да възприема и не се възползвах по никакъв начин от успеха на тази песен. Аз се записах на шега. Беше моя виц, тогава човек, който въобще няма нищо общо с този стил. Бях преди това издал един албум с канцонети Яри и се пошегувахме, като записах тази песен. Тя успя песента, но аз така и мина покрай мене този успех. Наистина мина покрай мене. Много малко съм изпълнявал песента, не ме е срам от песента. Аз не можех да повярвам, секунда само, не можех да повярвам, че тази песен, изпята от човек, който нищо общо няма с този стил, е добила такъв грандиозен успех. Съвсем скоро, може би преди година чак, мои много близки приятели, Марко Попович и Янко Аргиров, ме накараха да повярвам, че аз наистина съм успял с тази песен. Аз до преди година наистина не вярвах, че тази песен имала толкова голям успех, както и диджеите, които ми казаха на едни диджейски награди при мен, да, диджей на годината, казаха, Ивка, непрекъсваната песента все още се търси и се иска. Аз това нещо не можех да го повярвам. Не ме е срам.
Твърдо мога да кажа, не ме е срам. Песента наистина съм ме забравил, не мога да кажа целият текст. Ако искате, ме убийте в момента. Мога да я запея. Ако имаш 100 марки, 100 марки, стигат ви за цяла нощ. Музика, любов и руйно вино. Живот като песен, живот като кино. Това е рефрена. Но останалото част не я помня наистина. Наистина не я помня. Виж колко хубаво. Говори Big Brother. Иво, тези аплодисменти бяха за теб. Big Brother ти благодари. Благодаря много за въпросите. Нека останат тук хубави жени, бастуни като мене. Благодаря ви много още веднъж. Ако има стомарки, стомарки. Слънчите, зними. Музика, значи въобще те неща не ме вълнуват. А тоест, не ме притесняват. Аз съм имал теко, ще ви кажа, защото къде ми, в ученик. И кози ми казваха в волейбол. Видяхте, Иво си направи нещо като самоотвод, но той не се приема. Дами и господа, гласувайте за него, ако сте негови фенове, той да продължи напред. Щателният преглед на номинираните продължава след рекламите. Тогава ще повдигнем завесата над един доста сложен за разтълкуване образ. Катрин. Тя също ще отговаря на въпросите на своите съквартиранти, а предвид острия и тон и език, със сигурност под покрива на къщата ще захвърчат искри. Останете с нас! Дами и господа, здравейте! Отново елиминациите в Big Brother набират скорост. Борбата, както казват при нас, е епична. И нещо повече. Съвсем скоро една звезда ще падне. На кого ще бъде връчен еднопосочния билет за напускане на къщата? Дали на Иво Танев, дали на Катрин Вачева или на Ернестина Шинова? Решавате вие и само вие. За моделката Катрин е време да получи това, което най-много обича, а именно внимание. Още в първите дни след влизането си в къща, тя успя да породи много въпроси около своята личност, които и до ден днешен нямат отговор. Едно е ясно обаче, Катрин е научила най-важния си урок. И той е не коя е столицата на Португалия, а как да приковава погледите към себе си. И за модел, и за сексапил, и за всички възможни части по себе си. Да ти кажа, хич не ми се обяснява тук. И аз съм като представа, много мраз да отговоря за себе си. Особено като някъде кажа, много си ми позната от някъде, откъде и аз трябва да ми от... и какво беше там? Много хора така ме подпитват, защото са чели и недочели много неща. Много работи си изписаха, които всъщност не са истина. Аз милион пъти казах за какво стана въпрос. Плеймейт ли си? Не. Не съм участвал в плеймейт. Катрин, с какво се препитаваш? Това неща. Явно знаеш по-добре от мен. Не, не знам, затова ме питам. Не, така прозвуча, нямам намерение в момента да ти отговарям, ще ми извиниш. Всеки си е казал с какво се занимава. Вие знаете ли с какво се занимава, Катрин? Работя в библиотека, Катя. Издавам на хората книги, да. Толкова ниска топка, че аз се чуда на Катя, защо и защо се занимаваш? Ако има нещо, което не понасям в този живот, това са тъпите хора. Покараш джипка или автомобил? Такова лека. Вторият етаж съм. На вторият етаж? Естествено. Ами аз не съм от тия кифли, които обичат кабилет. Ей! Да се разсърдя на живота, че ми предлага срещи... От третия вид. Как може и откъде това самочувствие и ти, въобще някой да ти позволи да въобще да се обаждаш, бе? Ама това с това кръщене вече почва да ме изнервя. Жестока излагация за някои хора. Всички се показват изселени. Само тук малко правите групировки, а не сте толкова на собствено мнение, което не е много правилно за мен. Обаче така е много готино да си тука, да излезеш навън за малко и да решиш, че искаш да влезеш отново, само че да не бъдеш номиниран и да не бъдеш, какво беше, да не можеш да номинираш. Мен не ми харесва, като някои хора ходят като разплетени кошници в главата и са забравили какво е това гребен. Ти си малко наивничка. Доста. Да, не малко, а доста. Аз вече добре те познавам и тебе много бързо някой може да сме на мнението. Но при мен, ако ще се обърна, аз не мога да сме на мнението. Аз съм много, аз заставам срещу роднини, родители. Като съм решила нещо, така ще е така. Усетих
лека конспирация спрямо себе си. Big Brother, те си говорят и си комуникират много добре, знаеш, със знаци. Но аз съм човек, който по-скоро усеща нещата, мога да чета по устните. Сигурна ли си, че в къщата е проведен опит за конспирация срещу теб? Да. Big Brother бе алармиран, че на територията на къщата е проведен опит за конспирация. Big Brother отнема 20% от бюджета ви за следващата седмица. Сега какво? Всички други хора страдат заради твоите предположения. И мога да чета между редовете. Четеш много наблюдателна. Разбираш ли? Умна съм, асансьора ми ходи до горния етаж. Разбираш ли? Катрин, готова ли си да разбиеш на пух и прах стереотипа, че красивите жени са глупави? Коя е столицата на Португалия? Катрин, времето ти изтече. Столицата на Португалия е Лисабон. Коя е столицата на Швеция? Айде, Кати, айде! 30 секунди. Ей, толкова много знам тия столици. Толкова време, какви виши завършвате, бе? Какви виши, бе? Кой е авторът на стихотворението «Аз съм българче»? Имаш 30 секунди. Шет. Как ще идва, човек? Как ще идва? Взимай кофата, той. Да, взимай направо. Това го знам. И накрая искам водка с отеха Big Brother. Братче, ти ми кажи какво е това чудо. Ти нямаш думи вече. Не, пич, наистина. Вие сте млади, красиви жени, така, и трябва да имате трябва една да знам обща култура. Да, да, да. Триъгълници и квадрати много ме интересуват. И това, че не си учила достатъчно математиката, сега ти се отразява и за други неща. Не, няма да я науча никога математиката и не искам да я уча. И няма да говорим за Ботев и Вазов, като седнем на маса. Момичета като вас имате много да наваксвате. Аз мисля за глупава. Някои хора тук се изразяват по такъв начин за други хора, които ги обиждат, нагрубяват и навънка ще бъдат смачкани. Ние имаме космически разминавания. Ти не знаеш столицата на България. А ти не знаеш какво е уважение. Уважение много добре знам. Мога да уважавам човек, който наистина ме респектира и с който наистина мога да си кажа нещо. За хора, които повишават тон на други хора. Особено мъж към жена, това е супер грозно. В момента някак се получава, че големите хора в момента някак се станаха мънички. Че ни пълни сърца празни, ще кажа за някои хора. Някой път външността страшно много лъже. Понеже имах възможност с нея да живея малко повече. Да. Успяла съм да разбера, че е много готин човек, че е добър човек, което е много важно. Аз съм се представила толкова достойно за себе си. Аз не съм повишила тон. Аз съм помогнала на всеки. Аз не съм направила група с никому. Утре сядам и уча. И го научавам, докато някои хора го носят себе си, те не могат да се научат. Утре ще му изборя всичките столици на всички държави. Ще му реша 16 000 задачи. Той няма да бъде тук. Е, Мариана, видяхме Катрин от самото начало, между другото, на сезона. Тя е в една отбранителна позиция, мнителна е, предубедена е. Всяка знае какво ще се случи, познава Big Brother по-добре от всеки друг. Тя усеща конспирацията преди конспирацията да се случила. Аз ще се хвана за... Също време и директна. Здраво се дръжте. Затова ли не я харесаха силните в групата? Не знам защо силните в групата не се е харесали. Нямам представа, но ще се хвана за... понеже наистина това видео, което видяхме, е много така сложно да говоря по него. Ми поради ред причини, сега няма да ги обсъждаме тях, но... Притесни се от това, което видя. Може би част от нещата ни са ме притеснили. Mm-hmm. Пак казваме, това е най-важното в случая. По-скоро ще се хвана за нейните думи, това, което каза, че ние
пълни и сърца празни. Да, сега факт. Наистина няма какво да се лъжеме, че не знае Лисабон, че не знае Стокхолм. Окей, факт. Не можем. Каква е причината за това нещо? Може би се е притеснила, може би наистина не знае. По-скоро не знае, но... Окей, без значение, знае или не знае, но в интерес на истината, това, което аз мога да кажа за Катето, в нейна подкрепа е, че наистина тя има много голямо сърце. Може би тук не го е показала в предаването, може би това, че е изключително мнителна по някакъв начин и пречи, но това момиче е с много голямо сърце. Ще ви дам няколко примера за това. Да. Може би първо ще дам един пример със себе си. Аз не съм кой знае каква голяма приятелка с Катрин, поради проста причина, че тя беше много дълго време мнителна и към мен самата, но тя участва на един конкурс, който аз организирам. Където спечели и малко след конкурса реши, че аз нещо съм направила срещу нея и в продължение на около 7 години тя не говореше с мене, подминаваше ме. Има, няма 7 години. А и 7 години мнителност по отношение на нея. Какво означава, точно така, какво означава за хора, които тя е съвсем кратко време в къща с тях. Но причината, поради която ние се събрахме с нея след 7 години сърдене от нейна страна, беше една много благородна кауза в подкрепа на едно детенце, което има рядко заболяване. И заедно с нея успяхме да съберем доста пари за това дете и да му помогнем. Детето с днешна дата ни е признателно благодарно. Дамата, която ти защитаваш, насочи страните си към дамата, която той защитава и... Към жена. Да, пада ти с жена. Значи, аз имам проблеми с Катрин Вачина. Първо, никога не съм я чувал, което искам се извиня предварително на всички. А, има ли значение? Не, не, няма значение. Аз ти Светлана е държан. И не е да съм я чувал. Да, да, ма жена ти към Светлана е по, към Катрин е по. Миша ти обясня. Да, да чуем. Според мен е какъв е проблема. Катето много трудно се поддава на... Тя според мен е твърде изискана за тази къща. Сега не знам дали е изискана или не. Тя е твърде възпитана, не е чувала никога през живота си груби думи. Иронизираш, така? Тя е изключително, според нейните разбирания, на много високо ниво и всички в къща са недостойни да са в нейната компания. Ама знаете ли какво? Аз, примерно, съм човек, който като Ернестина си позволява да говори, нали, такива... Тя беше Катрин Вачева никога? Не, знаете ли какво? Знам къде се движи, ще ви кажа, че си позволява. Не, напротив. Къде се движи? Никъде не се движи, но... Казаха ми, не съм подозирал. Сега за хората се говорят всякакви неща. Искам друго да кажа, че аз на мен ми се е случило, аз карам моята кола, при което аз съм човек, който се изпуска, псува, използва. Знам, че не е хубаво. Добре, защо? Не е хубаво, но е правилно. Правилно ли не? Защо, Мариана, тя не успя да се вклини в групата? Не успя да... Гъбо преди малко каза, тези две дами, дори Кристина Димитрова и Катрин, не ги приемам, те са... Не бе, това е игра. Тоест, това е система на мислене. Аз не казвам, че всеки трябва всичко да знае. Нали? Тук не спорим по това. Въпросът е, че това е игра. И когато човек влезе в този схема, той трябва да има ходове. И няма чувство за хумор и се взима на сериозно. Именно. Това е фатално. Страшно. Тоест, това е проблема. Сега... Проблема е в това, че тук ти трябва да себе си да докажеш, да защитиш останалите, защото всичките тези нейни отговори бяха свързани с една последователност от събития, които зависеха от нея. Въпросът е, че тук ти не трябва, т.е. ти трябва да създадеш една атмосфера на базата, на която след това, независимо дали знаеш или нещо, или не знаеш нещо, всички останали да имат... Ама вижте сега, тези всичките упреци, аз понеже много внимателно слушам. Искам съвсем друго нещо да кажа по отношение на това. Не, аз казвам, това е в основата. Да, разбрах много добре какво искаш да кажеш. Да, за характери, не толкова за знанията й. Знанията ще ги научи, както тя казва. Съвсем не е важно професията и да се обсъжда. Това беше страшно грозно. Защо си вежите такива? Аз видях един травестит, беше му тука косата, там косата. Това е страшно грозно. Да, на мен ми направи това впечатление. Това е кое, че е прилична травестит или че е грозно? Не, защо са и такива вежите, питам и аз. Ама това не е важно, разбирате ли? Значи тези хора там не са влезли. Защо не я приеха като Моника и Светлана? Значи тя е обсъдила едно единствено нещо, че не се е уресала. Така, жена ми обсъдила единствено е попитала, защо вежите се толкова странни. Аз не говоря за Ренестина, говоря за Моника и за Светлана и за подмятанията. Ти познаваш ли? Не говоря за Ренестина изобщо. Ти познаваш ли я като малка? Ето за това говоря. Жена ти малко като разплетена кошница. Средствата? Не, средствата за атака са позволени. Те са вътре. Сигурно е. Никой не им пречи. Това е част от играта, разбира се. За съжаление са средства на прост човек. Като почнеш да обсъждаш нечий вид,
как изглежда Еди Колко. Ама те започнаха първи да обсъждат. Те с влизането, с това, че Моника и Светлето седяха и какво работи, я питаха Ритон, как изглежда и обсъждаха. Катя не за да ги пита тя какво работи. Ами Катя много добре знае какво работи и Светлето, и Моника, но тя не влиза вътре, след като беше в изолация, да каже: е, момичета, дайте да кажем на цялата къща вие какво работите. Но те почват първа. Ти май пречиш на тръбестит, ти май вежди си чорлови, ти май си била мъж. Ма като малка беше ли мъж или не беше мъж? Това са такива бездумни глупости, които, за които аз нямам думи. Ама те са провокирани, те са провокирани от действителността. Не може да са провокирани. Това е начин да коментираш външния вид на някой. А тези хора вътре не са заради това да си коментират външния вид. Сега ще видим кой за какво е. Катрин вече е в очакване на въпросите от своите си квартиранти. Сега тя ще трябва да разбулва тайните не на географията, Стокхолм и Лисабон, а на своята собствена биография. Включваме се на живо в къщата да видим какви въпроси са и задали останалите. Как се казва? Говори Big Brother. Катрин, време е ти да се изправиш пред неудобните въпроси на своите съквартиранти. Чак пък неудобни. Първият въпрос идва от Гъмов. Сигурно бях. И той е: наистина ли си учила за висше образование? Ако да, какво? Да, наистина. Записах първоначално психология. Учих няколко години, но по съвет на моята майка се отказах в последствие и записах, преместих си, записах бизнес администрация. Не съм карал магистратура, само бакалавър. Кълов, какъв беше смисъла на твоя въпрос? Исках да разбера, защото след онази игра прословута, някой каза: как бе, тя е учила за висше образование. И аз си казах: брех, ти да видиш. И наистина исках да разбера, що не съм е питал, това вече е друг въпрос. Приемаш. А държа ли изпит? Държа ли изпит? Да. Мисъл, отиваш и държиш изпит. Не. Иронизираш ли ме? Не, наистина, защото... Разбира се. Аз съм кандидатствал и бая ме помъчих за това. Мен също. Окей, защото психологията... Да, окей. Да. Гумов, какво се крие зад този твой въпрос? Ами предвид знанията, които показаха двете момичета, ми стана любопитно как се стига до ниво висше образование. И как си го обясняваш? Не си го обяснявам, затова питам дали е държала изпит. Защото предполага се, че на изпита се задават едни доста по-сложни въпроси от това. Столицата на Швеция е ли Стокхолм или не. Затова. В тая връзка. След отговора на Катрин, по-наясно ли си? 50 на 50. Катрин, следващия въпрос към теб идва от Люси. Чувал съм, че характерът ти е много по-запалим. Защо в къщата си тиха вода? Люска. Да, по принцип, ако мога така да се изразя за себе си, ми е доста късветила. Паля се по-бързо, но и бързо ми минава. Ами тук има хора, които се изявяват повече в тази насока. Повече се палят, по-лесно запалими са. Както повечето зрители са видяли, тук създадоха доста конфликтни ситуации, които на мен определено не бяха приятни. И просто не, че съм по-тиха вода, влязох с нагласата тук да казвам това, което мисля. Но когато моето мнение не се иска, смятам, че не е удачно да го давам. Когато двама души водят някакъв спор, който е на лична основа, също не смятам, че трябва да се намеся. Мога да изразя също мнение, но не и да вляза в конфликта по някакъв начин. Старая се да бъда... Старая се да бъда до 10. Така ме научи мама преди да вляза в шоуто. Старая се да бъда лаконична, тактична, защото всеки един от нас, всеки един от участниците тук,
Съквартирантите имат семейства навън, хора, които ги обичат, подкрепят и чакат. И просто не искам да засегна някой по някакъв начин, да се почувства неудобно и така нататък. Говори Big Brother. Следващия въпрос към теб, Катрин, идва от Кичка. След като видя, че в къщата има оформена група, защо не се насочи към нея, за да не бъдеш номинирана, а предпочете да си отстрани? Или просто не се ориентира бързо? От самото начало съм казала, че не харесвам групите. Не бих се прегрупирала към някоя група. Старая се да комуникирам с всички съквартиранти еднакво. Говоря с всички, с някой по-малко, с някой повече. Просто с някой има повече неща да си кажем. Така че да се приоритира към някого, ако имаш предвид, за да... Аз знам какво имаш предвид всъщност. За да не бъда номинирана. Имам предвид това, което ти си ми казала на мен, че си видяла, че тук има група. Да, те всички са видяли. Просто не точно, че има групи. Просто има хора, с които се събират няколко човека, които им е по-приятно един с друг. Те просто си намират общ език за някои теми, комуникират и в това няма нищо лошо. Абсолютно. Говори Big Brother. Следващия въпрос, който ще бъде последен към Катрин, идва от Иво. Той те пита следното. Смяташ ли, че на една жена са им нужни единствено цици, джуки и лек нрав в скоби тутурутка, за да си уреди добър живот? Вау. Да, отново прозира почерга на Иво с неговото прословото дебелашко чувство за хумор, което по някакъв начин засегна някой от съквартирантите тук и то не беше разбрано. Не смятам, че на една жена са им нужни джуки, цици и... Лек нрав, добре. Лек нрав. Аз, ако визираш мен... Не визирам теб. Значи, не смятам. Иво, доволен ли си от отговора, който получи? Да. Само за тутурутката нещо не разбрах. Ами ще ти обясня после сега. Тутурутка, това какво е може да е тутурутка? Да. Чуролинка, окей. Ако си визирал мен, кажи. Иво, след като не визираш Катрин, защо задаваш точно на нея този въпрос? Защото тя е представител на тези момичета тук в къщата, които смятат, че така може да прогресират напред. И това аз не го понасям. Аз не смятам, че прогресирам по този начин. Също бях питал, извинявай много, бях питал и Светла. Дали Светлен, тебе наживо? Ние сме разбрали тук, с Светлана сме си говорили, както и с Моника, която вече не е сред нас. Ти имаш по-специално отношение към манекенките, това е. Този тип, за съжаление, имам изключително негативно отношение. Да, това го знаеме. Към кифленето, към всякакви такива... Не мисля, че тук някой от нас, нито Светлана, нито аз, нито Моника сме били кифли. Всяка една от нас дава и прави достатъчно в тази къща и не показва кифленско поведение. Така е. Затова казвам, нека да останат красивите жени тук, в къщата. И много ще се радвам. Много се. Говори Big Brother. Катрин, Big Brother ти благодари. Благодаря. Точно защото. Да. Ми задаваха последния въпрос. Който ми е? Коя е столицата на Лисабон? Не ми. Виса като Лилия на Рома, края закриваш концерт. Боженица! Ей, той е Иво Танец, голям специалист от тутурутки, мутурутки и чушурутки. Сега, дами и господа, обаче за финал сме ви запазили изгряващата звезда на елиминациите Ернестина. Тя за първи път се бори за оставане в къщата и със сигурност ще вложи цялата си енергия, за да се спаси. Вече видяхме, че тя загърби политически коректния тон по отношение на Люси. Как ли ще отговори на въпросите на своите съквартиранти, докато ги гледа в очите? Затова останете с нас. Е време да видим, що за птица е Ернестина Шинова. Определено тя е един от най-силните ни женски образи. Още от самото начало, Ернестина пое ролята в къщата, която едва ли някой друг би могъл да изпълнява. За останалите тя се превърна в умиротворителя, будната съвест и гласът на справедливостта в къщата. Винаги готова да каже истината в очите и да разпери майчинско крило над по-слабите. В течение на времето Ерна успя да докаже и нещо друго, че това не е роля, нито поза, нито стратегия, а е самата тя. Дали? Ивчо! Гъмок! Проклетник!
Аз по принцип, като влизах, още си казах, че влизам не само заради хонорара, че влизам да разбера дали това, което мисля за себе си, е така или не е така. Разбираш, човек никога не знае 100% кой точно е. Си, разбира се. Ернестина я виждам в ролята на майка закрилница. Тя все иска някой да покровителства. Браво. Тръзна се на хубаво. Айде. Ти си играч, брато. Ти му ни каза. Детето лоша дума, не искам за детето се чува. Да. Ей, кръв се ле. Бъди спокойна след хората, които пишете. Искам да си почувам. Е, от какво е, цел ден лежим и нищо не правим. Искам да си умим така. Ще се пребориш с всичко. Ти си толкова силно и живо дете, че просто няма никъде. Чекавичка, като влезе, ще почна да уча. Така няма да стане. Така няма да стане. Ще трябва известно време да ходим заедно на двора надолу по кино, по театри, да, по работи. Да, и искам най-вече за киното. Колко няма да се откажеш, ти си силен, че си е променил мнението. Не. Аз го знае. Това го знае. Защо? Да, аз ти го казвам, момиченце. Друго, ага, Унгария. Будапешт. Айде пак. Hello. How are you? Лично обявих за майка Тереза в къщата. По всякакъв начин се опитва да защити някой винаги. Нека ви прекъсна, за да бъде ясно. Я кажи кога съм кръщала. Няма такова нещо на тези сайти. Моля ти се. Не е истина. Не е истина това. Моля ви се. Какво си измисляте сега? Не дейте. Изчакаме, нека и те да имат дума. Какво да изчакаме? Готвиме и това е. Ти си достатъчно чувствителен за целта. Моля. Това не мога такива глупости. Вече сме изнервени, вече никой никого не разбира, никой никого не изслуша, какво се случат тези неща. Не се вкарвай във филма и не пали толкова резко. Иска да ли да се опитаме някакси да съжителстваме заедно тук нататък, като пазим някакъв добър тон и се опитваме да просто да живеем заедно. Това, което ги приема, някой да не я хареса. Тя отиде първа. Някой да приема това. Някой да не я хареса. Като че ли това нещо прави като някакъв защитен щит. Тя се чувства по-спокойна, да има повече съмишленици. Вече ще ме обвиняваш, че съм прекалено добра. Не съм добра, Катя. Аз съм справедлива. Аз трябва да съм сигурна, за да бъда справедлива. И за ми трябва време. Но когато съм сигурна, справедливостта изисква известна доза жестокост. Понеже така и не уточнихме туркиня ли си, българка или швейцарка, ще ти кажа просто на майчин език. Ай си ктир, момиче. Ви жертви ще правиш за прочутия български народ, който искаш да видиш усмихнат и прегърнат, като заради хората, с които живееш един месец, не свали тая вършлива гадост от главата си. Мен ми хареса това, че тя веднъж застана срещу някой и каза това, което мисли. На следващия ден тя беше първата, която отиде, подаде и ръка и я прегърна. Аз бях щастлив от цялото това нещо. Ние сме лицемери в момента. Заради един бюджет се продаваме. Чакайте, ние нали искахме това от нея? Ние го искахме тогава. Задръжте, всички сте прави. Ми ще се предаде всички. Накрая да ме номинира, защото съм предателка, понеже съм оценила единствения свестен жест, който направи тази жена за целия си престой тука. И абсолютно спонтанно съм казала браво за това, че е надмогнала себе си. Е, ти си зверски лайнар. Кого съм предала? Какво точно съм предала? То за нея ще е честно, ако никой не е номиниран. Попрем. И всички се мазни. Ме и такова. Това ще е честно. Попрем. Не, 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 не,
Може и да имам после. Не, аз не. И после. Много лошо. Не е този, който ти си мислиш. Не. Не. Жалюс. Чакай. Да. Лъзгав е. Лъзгав. Лъзгава гад. Некъв местен жалък Макиявели. Видински. Това е подло, това е мръсно, това е интригантско. Ти искаш ли това нещо да стигне до финал? Кое? Това дебелото нещо да стигне до финал. Искаш? Някакъв местен селски Макиявели, който се опитва да ни върти така. Той има право на тази игра. Това си влиза в правилата без никакъв проблем, само че няма право да ми към маме. Така, дори ти да ми кажеш нещо на мене и да си най-големия враг, аз за теб съм лист поведник или лекар. Аз не мога да използвам доверието ти срещу тебе. Защото това е мръснишка игра. Това е хипер мръснишка игра. Той е единствено опасен играч. Такъв вид игра е позволена. Няма никакъв проблем. Но не ми викай, маме. Да, не ми викай, маме, и не ми обяснявай как те пренебрегвам. Че не те виждам ли? Не те виждам от третия ден. Съвършено прав. Може да не се обичам, може да не ме харесваш, може да не те харесвам. Това не ми пречи да бъда справедлива. Хипер мръсна игра. Тя е позволена, но не е моята. Това е уникален експеримент със самия себе си. Уникален. Никога повече в живота няма да ти се случи такова нещо. Никога. И ако сега ме питат дали би влязла, пак ще кажа да. Моментално да се замисля. Музата на легендарния Марко Белокио и носителка на награда от Съюза на българските филмови дейци за най-добра женска роля Ернестина Шинова. Е, Андро? Ти ще питаш или аз започвам? Почвай. Виждам, че си... Ами не, гледай сега. Има едно основно нещо, което според мен част от хората в тази къща не могат да разберат. Какво е човек да е добронамерен, тъй като Ернестина е изключително добронамерена, винаги, преди някой да изскочи. Да, така беше. Оговорка. Даде шанс на Луна. Даде да шанс на всички. Така, и се отказа от Луна, след като Луна се опъваше, просто не ти обяснявам по към мен. Значи е изключително добронамерена, обаче те не могат да повярват, тъй като те никога не биха защитили слаби хора. Значи това са обикновено хората, които я номинират. И не само те. Те просто не могат да го разберат, те не могат да си представят, че съществуват такива хора. Тоест, аз защитавам един слаб човек, който е уязвим, обиден, смятан за аутсайдер. Това нещо се случва извън къщата непрекъснато. Около Ерна, значи тук е обвиняват, че тя прави някакви лагери, това не е верно. Не тя прави лагери. Лагерите сами се образуват около нея. Тя няма никаква вина за това. Тоест, съвсем нормално е да душне племейки. Аз се предупреди какво ще стане още преди да влезе. Че веднага ще го приемат по този начин, че около тя ще събира около себе си хора, за да не бъде номиниран някакви такива неща. И викам, значи, гледай така, не бъди толкова готина, колкото си нормално. Но то така нормално. Се случи между другото. Чак на втория месец е номинирана. Да, и стои некъде на страна. Нали, за да може всичките тия хора не им обръщат чак толкова внимание и не се грижи пак чак толкова за тях. И тя ми каза, аз нямам намерение да играя каквото и да било, аз влизам и това съм си аз. И въобще ни се ме интересува. Това е. Това нещо е много интересно, който запомних, че не е добра, е справедлива и това изисква доза жестокост. В определени случаи, да. Когато някой премине някаква граница, защото човек вътрешно не може да го разбере. Значи да си справедлив не е само си добър. Тоест трябва горе-долу да имаш някаква приблизително обективна оценка. И тогава... Понякога трябва да кажеш нещо лошо на някой, за да може това да работи за него. Което не е лошо. Добре, според теб предадени групата като прегърна Луна. Всички бяха разбрали да не говорят. Значи това мога да кажа само онзи плужък, който въобще не познава Ернестина. То тюфлек. И ще кажа защо. И ти си набрал. Не, аз съм му приготвил такъв подарък, само го чакам с нетърпение да излезе. Такъв? Божествен подарък. Не е липосукция, както ти си мислиш. Не, е липосукция. Не. Много кажи. По-красив подарък съм. Кажи. Е, сега вие ще веднага ще ме предадете и ще отиде да му разкажете какъв подарък съм приготвил. Говорил съм частна клиника за смяна на пола, тъй като той се дължи като тъпа селска клюкарка и гнусен интригант. Смяната на пола му е задължителна, според мен. Ако вече не го е направил, аз не мога да твърда, човека има тежки проблеми с хормоните, разбираш, това е заболяване при него. Много се вижда, това не е от плюскане. Много държиш на Ернестина. Щом така я защитаваш? Изключително много държа на Ернестина. Това е нормално. Ами,
Тя има според мен, не държа на нея да пише, обичаме. Да, точно обичаме. Прав си абсолютно. Според мен има само една грешка в цялата логика. Прекалено много очаква от тях. И те не могат да й дадат това. Не бе, тя прави абсолютната грешка, че тя вярва, че другите хора са като нея. Именно, тя очаква от тях. Тя е ходила да помага на някакви анорексички, на някакви хора, които се лепат по нея, ти знаеш каква е. Ти нямаш представа за какво става дума. Но ти те виждам. И така нещо се случва тук и то се обръща срещу нея. Тоест, тя обръща се, защото вътре има хора, ами някои ревнуват, да. Нямат морал и цели. Според мен е съгласен съм абсолютно. Люси се обиди, че... Някои са твърди изискани за моите разбирания. Да, Люси се обиди, че тя каза на другите добър ден и там го поздравя, него не го поздравя. Е, той заслужил ли е да го казва? Сигурно ревнува, че тя осиновява Моника и Светлана. О, не, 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 Ернест, ти искаш и с нея да говори нормално, обаче като също съпротива, какво да направиш? Добре, дами и господа, видяхме Ернестина, както винаги честна и пряма, винаги стига до истината, по прекия път, без да се върти около нея. Това ни направи още по-нетърпеливи, да видим сега как ще отговорим на въпросите на своите съквартиранти, защото някои от тях, и Катрин и Иво, шикалкавеха до сега. Да видим как ще отговаря Ернестина. Говори Биг Брадър. Съквартиранти, време е и последният номиниран да отговори на вашите въпроси. Това е Ернестина. Тя е. Добър вечер. Здрасти. Ернестина, първият въпрос идва от Люси. И той е следния. Защо след номинациите не разговаряш с мен и ме отбягваш, въпреки че ти беше един от хората, които предложиха да не се сърдим след номинации? Защото твоята номинация, Люси, не беше обикновена номинация. Ти вътре, неизвестно защо, вкара думата предател. Ти искаше горе-долу пред милионите зрители на Нова телевизия аз да имам и това прозвище. Предател. Аз предател не съм била, не съм и няма да бъда. Има още нещо, Люси, което може би ти не знаеш, но аз... тъпо ми е да го кажам, аз не те харесвам. Може ли? Извинявай, просто не те харесвам. Това е от доста време. Съм с такава нагласа към тебе. Не съм ти го казала и в смисъл всички неща, които съм споменавала и казвала до тук, ти ги знаеш. Аз съм говорила нищо зад гърба ти. Но пазех хора, които обичам и харесвам тук, от една тежка ситуация да направят избор между мен и теб. Ние все пак сме в една къща, тези хора по някакъв начин са свързани с теб и аз исках, може би много егоистично от моя страна, да запазя доброто им отношение към себе си, като не го рискувам. Разбираш ли, не исках да ги поставям пред избор. Това е. Иначе аз не те харесвам. Това е. Люси, доволен ли си от отговора? Имаш ли да кажеш нещо нервно? Ами, не съм, защото ние сега в момента за първи път се поглеждаме в очи, и си говорим. Аз си казах, че и не само на нея, и на други, защото с нея нямаше как да поговорим. Може би тя не ме разбра. Приела го е много навътре. Има защо, защото тя е насъбрала някакви неща от преди това. Предател не беше... Аз не знам защо така се хвана за тази дума. Люси... Имаше една ситуация, в която аз се почувствах така. Ти не ме разбра. Ти се почувствал предател. Ти си предател. Разбирам. Аз казах, че... Разбирам. Люси, има нещо друго, което съм убедена, че така. Това, че не те харесвам, не означава, че не те смятам за интелигентен. Това, че не те харесвам, не означава, че не те смятам за умен. Това, че не те харесвам, означава, че не смятам, че ти можеш да манипулираш на високо ниво. Значи, думата предател не може да ти бъде изтръгната. Думата предателка си е казал, защото така мислиш. Аз съм убедена в това. Думата предателка не съм казвал. Предател, каза ли предателка? Няма значение. Не, казах, че съм се почувствал предаден. Никога не съм те наричал предателка или предател. Както и точно ли... това исках да ти обясня с цялата тази седмица, в която ти... По всякакъв начин отбягваше. Аз казах, че съм се почувствал... Мога много примери да дам и много бих се радвал да си поговорим, за да ти кажа какво съм почувствал. Ще си поговорим, аз на никога не съм отказала разговор и няма да откажа никога. Аз с Иво двамата се номинирахме, искам да ти кажа, че... Ако ти смяташ, че съм те предала,
Знаеш ли какво ще ти кажа? Аз дори и теб не съм предала. Въпреки, че не те харесвам. Това е. Говори Big Brother. Ерна, следващия въпрос към теб идва от Кичка. И той е следния. Не мислиш ли, че важните персони на едно общество трябва да бъдат пример за подражание с поведението си и че грубите думи като тапак, простак, говедо и така нататък не са много подходящи да изразяваш добрите си чувства към някого? Да, съм абсолютно убедена, че така, хората в публичния живот на една страна, както и да е, в какъвто и да е аспект, би трябвало да дават в някакъв смисъл пример за поведение. Това, което съм правила до сега, аз съм драматична актриса, много хора обаче ме познават като комедийна актриса, с което се гордея между другото, защото да си смешен е малко тъжна работа. Както и да е, думите, които съм използвала, аз съм седи на място, защото ме седи на мястото какво? Тапак. Но както и да е, думите, които използвам, аз съм родена в София, живяла съм малко така в такава среда, хашлашка бих казал, освоила съм един жаргон. Това не е диалект, това е жаргон софийски, говоря твърдо, малко дори преднамерено го правя, защото така се чувствам защитена, като в моята си среда. Никога, когато аз смятам определен човек за тъп, обикновено не му го казвам по този начин. Думата тъпак, думата идиот, изобщо такъв вид думи, казани с определено отношение към човек, който чувстваш близък, за мен са повече от награда. Аз нямам нищо против да ги чуя по своя адрес. Говори Big Brother. Ерна, следващия въпрос, който ще бъде последен към теб, отново идва от Кичка. Тя те пита следното. Наистина ли си майка Тереза или просто заставаш винаги до безгласен човек, за да имаш неговия глас в номинациите срещу някого? Преди бе Моника, сега Светлана. И двете номинираха досега като теб. Да си призная честно, аз не знам техните номинации. Не си ги спомням и не ме интересуват. Никога, абсолютно категорично, как да кажа, глупава е думата, но кълна се, никога аз не съм привличал към себе си която идея от тези прекрасни млади жени. Те ме избраха и ако не беше Моника, аз всъщност би трябвало да спя на едно легло с Луна, тъй като първа тя ме избра. Аз имам малко този проблем. Аз съм човек, който се оставя много лесно да бъде избиран. И имам, признавам си, дъщеря ми страшно много ми липсва. И имам определено отношение към младите момичета. Освен това, никога не съм предлагала помощ, която не ми е била поискана. И в този смисъл, аз съм съотдаян човек, аз на всеки съм помагала, на Люси, на теб също. С удоволствие, винаги когато съм могла. Каквото и да мисля. Не съм го правила преднамерено в такъв смисъл. И това, което не ми харесва в цялата игра, и специално твоето отношение, Люси, пак ще се върна, е това, че си преднамерен. Не, че нямаш право на тази игра. Имаш право. Само, че ти се мъчеше да създадеш друг вид отношения. Ти ми казаше, мамо, ти ми завеща своите хавли, ти искаш да ти почиствам веждите и така нататък. И там, когато си преднамерен, ме боли. Аз никога няма да направя скандал за Лютеница, Сьомга или Столици. Това не ме интересува. Но това беше въпрос на позиция. Извинявай, ако има нещо. Говори Big Brother. Ернестина, Big Brother ти благодари за тези отговори. Аз също. Мале, син, не си ми дъщеря, пак някак си ми си ми близък. Защо така? Еми, брат, какво да правиш? Това казвам си любов. Върни ми го, бе. Върни ми го, кажи си какво мислиш, бе. Идиот. Много е силно това още писа. Много силна е Ренстина, дами и господа. Видяхте, много откровенна, истинска, не спести нищо. Много рядко в българските телевизии се чува откровено да кажеш на някой, че не го харесваш и да се обосновеш. Ево, много сериозна заявка за победител в Big Brother 2015. Сега обаче дойде време за големия въпрос на тази вечер.
кой ще напусне къщата. Съдбите на Ернестина, Иво и Катрин са във вашите ръце. Използвайте силата си и дайте глас за вашия любимец в местните избори Вибрава 2015. Веднага се предполагам, че ще затворим мините и започва преборяването, което със сигурност ще завърши преди това на ЦИК. Отново в Big Brother Live. Гледате нощта на елиминацията и е време за нейната кулминация. Часът на истината настъпи. Кой ще си тръгне тази вечер? Ернестина Шинова? Иво Танев? Или Катрин Вачева? Телефоните ни ще бъдат затворени след 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ние успяхме! Оцелихме часовника! Край. Вие направихте вашия избор, уважаеми зрители. Включваме се в къщата, за да съобщим на номинираните крайното ви решение. Говори Ники Гънчев. Скъпи мои съквартиранти, време е да ви съобщя нещо изключително важно. След като вчера една част от България се интересуваше от местните избори, тази вечер цяла България се интересува от избора, който зрителите на Нова телевизия направиха. Всички са притаили дъх в очакване на резултатите от вашите избори. Централната избирателна комисия на Big Brother е готова да ги обяви. Ернестина, Иво, Катрин, един от вас ще напусне къщата. По-малко от 3 седмици преди финала. Големия финал. Човекът, който си тръгва, е Ернестина! Това не си ти! Ти побеждаваш категорично! Ти продължаваш напред към големия финал! Честито! Усмивка малко! Иво, Катрин, за един от вас двамата обаче преживяването Big Brother свършва точно сега. Съквартирантът, който напуска къщата на Big Brother 2015, е Катрин, това си ти! Окей. Говори Big Brother. Катрин, имаш една минута да напуснеш къщата на Big Brother завинаги. Ако те обичам, няма да плачеш. Радвам се, че се запознахме и съжалявам, че като те видях. Да ми благодаря за всичко. Уникален си успех. Ти желая. И на теб, до скоро. Жалко, че не съм аз. Готвиш? Няма да готвам. Говори Big Brother, Катрин, имаш 30 секунди да напуснеш къщата на Big Brother завинаги. Успех на всички, дръжте се. Чакате. Радвам се, че ви опознах. Чао. Дръж. Благодаря ти, Светле, мерси. Мерси. Говори Big Brother, Катрин. Дай. Трябва да напуснеш къщата на Big Brother незабавно. Чао на всички, успех! Чао! Ей, да ни гледаш! Ще ви гледам и ще стискам палци. Чао!
Къде си, бе? А? Тръгнал да си ходи. Абе, ще ти да пиш, какво ти даде работа? Абе, ще си отидем, бе. Но ако е това, вариант ще носи на гръб. Ими, няма как. Ще си ходи назаемо. Тръгнала тя. Случва ми е. Ще има. През паравана. Викам, с кой ще си шушукаме, бърборкаме през нощта? Е, защо не? Няма не, не. Защо не, бе? Ти си, например. Защо не? Плачеш ли, бе? Аз не плаща се, не чешам се, бе. Плаща. Преси? Да. Дай поискам една бутилка уиски, на този мазък ми се разлупа сърцето. Айде. Гъме, елай ти, бе. Как да се аргументираме? Ела, бе, човек. Да, е алкохол. Не, че ще помогне с тебе. Стояхме миналия понеделник, но стоп там. Айде, бе. Минали? Ох. Абе, напрежение да ти кажа. Напрежение, яко напрежение. Да. Не напрягай. Напрежение ти казвам, бе, брат. Дано не го минаваш. И що плачеш? Аз зръбнах. Ревна малко. Да, е, ми разчиста се. Еми, защото се сети и казвам. Да, да. Тен се сладко. Дами и господа, силни аплодисменти за Катрин Вачева! Добре дошла! Как си? Много добре, благодаря. Всичко, което очакваше в шоуто, случи ли ти се? Какво научи за себе си? Научих за себе си, че мога да бъда много по-здържана и много по-възпитана. Всъщност съм доста голям бунтар в живота, но имаше хора, които са доста по-големи от мен и проявих повече уважение. Сякаш някакси си огорчена, или? Не, в никакъв случай много добре се чувствам. Добре. Интересно приключение ли беше? Ще го запомниш ли за цял живот? Да, беше нещо жестоко, но искам да кажа на всички, че определено в къщата не е особено лесно. На всички е много трудно. Това гласувайте за всички, подкрепяйте ги, те са много готови. Добре, сега е момента да спасиш ни от твоите съквартиранти, колеги. А това е специалният щит на застрахователният брокер SDI. Той ти дава правото, знаеш, да избереш един от твоите съквартиранти, когато да защитиш и да имунизираш в сряда. Кой е съквартиранта, който ще получи щита на SDI? Аз подозирам, но нека чуем. Ами, колебая се между две дами. Едната е Кристина. Едната е Криси, разбира се, да. А другата е Кичка. С тях бях така доста близка, говорих си повече. Ами, Кичка е боец, който умее да се защитава определено. А Крис е много притеснителна. Не знам дали ще издържи на номинации. И твоето решение, това е много интересно. Какво ще избереш? Ако избереш Кичка, тя сякаш отива към големия финал. Така е. Ако избереш Криси, също е интересно. Ами, обичам ги и двете, но Криси определено ми е много по-близка, ще избера Криси. Добре, Кристина Димитрова е имунизирана. Имаш специални подаръци. От нашите приятели, спонсори Репан, използвай ги. Всичко най. Благодаря. Беше ни много приятно да те гледам. Подаръци за Ани Хуан специално. Ани, утре ще се обадя да знаеш. Това е от Люси специално за теб. О, добре, и друго. Имам нещо за мен. Красиво, не за теб няма нищо. Само поздрави от Преслава. Къде? Да. И тази лъжичка ми от светлото, когато си пия кафето сутрин и ги гледам, да си мисля за тях. Крадат инвентара! Чао! Не съжалявам. Успех! Чао, чао! Пускано за останалите голямата игра продължавате. Първо лагерите ще се затягат още по-строго и редиците ще чертаят стратегии, които да ги отведат до финала. Това са лагерите. Утре не ни пропускайте и нашия ден епизод, в който вие, уважаеми, ще вземете генерално участие. Гласовете ви на нашия сайт абсолютно демократично определиха кой от съквартирантите е най-секси, кой е най-успял, кой играе най-голямата жертва в къщата. Направихте още няколко други много важни избора, кой е по-по-най. И успехът на новата мисия на виповете ще зависи до голяма степен именно от вас и вашата преценка. Очаква ни един пореден люд скандал между Люси и Иво, който
след който шеф Танев може и да не удържи заветния черпак. Всичко това утре в 20 часа с Алекс Хърчеджиева. А сега останете с нови господари на ефира. След бурните събития през уикенда, със сигурност колегите са реагирани подобаващо. От най-напудреното шоу, като Скула на Сидоров. Довиждане! Чао!